добре дошли в канала Чеф. Добра вечер, добре заварили. Партия величия, ако трябва да я поставите някъде в политическия спектър, къде се намира? Каква е България на бъдещето? На кого слугуват лидерите на политическите партии в българския парламент? Ти си в тази реалност много по-дълго от мен. Ни ти ли обаче писна. Ами вече има поколения, които ще се реализират политически и те са видяли в а, своя съзнателен живот само единствено Борисов, Пеевски и е такива герои на нашата политическа сцена. Преход е крайно неподходяща дума и крайно неподходяща цел. Кой е правилната дума? Ими ти го каза шокова терапия. Слагаш точка, разпускаш в БКП и почваме наново. Дали ти се чувствал поне веднъж истински парламентарно представен? Това е такъв подвеждаш въпрос. Много ясно е, човек. Ами защо чингетата бият? по някакъв начин правиш нещо, което не се харесва на властта. Само, че сега да се надяваме, че няма да прибият никого до смърт, но тогава е възможно да прибият някого до смърт. Един двама приятели загинаха по този начин. В смисъл в градинката ги убиват ли? Една основна цел и това е личната свобода. Както в а, чужди конституции пише, правото да преследваш щастието. Държавата трябва да е точно толкова силна, че да гарантира правото на всеки един да се стреми към щастие. И нищо повече от това. Хите тази песен, на карай бясно, мини на червено, сбий се и ме води в квартал на Кръчма. Егати обществото, ако е основано върху тези ценности. 500 000 души, но наши съграждани граждани, мислят, че цивилизацията води на изток. Те също искат да живеят добре. Как можем ние да намерим път към тези хора? Лошото е, че... Блогър, влогър, влогър ютубър, анализатор, журналист и първа мишена на руските тролове у нас. Срещам ви днес с моя по-голям брат по борба и мисия и съдба Асен Генов. Приятно гледане! Господин Генов, добре дошли в канала Чефо. Добра вечер, добре заварили. Ох, всичките ги изреди възможни обращения. Коя е най-голямата кауза, асен, която те държава през всички преломни моменти, трудни моменти, нещо, което те е карало винаги да продължаваш напред в своите а, стремления и битки? Тук ме хвана неподготвен. Аз а, не бих се определил като човек, който се пали по някакви каузи. А, трудно ми е да произнеса нещо, което да е крилата фраза, нали? И всички да се плеснат по челата и да кажат, е, това е нашия човек. По-скоро имам някакви нали, лични такива движещи сили и мотиви. И те са свързани с това, че аз обичам провокациите, обичам справедливостта, доколкото това е възможно. В много голям степен обичам реда, но не онзи ред, който веднага хората си представят, нали, униформените, които чукат на вратата и се нанасят без да питат. А по-скоро, да, последователни, правилни стъпки в вярната посока. Това е което имам предвид. Особено ако говорим за моя публичен образ, да речем, това е което винаги ме е движило. Искам да виждам, че около мен и тези, които аз със своя глас, със своето присъствие и със своето участие в нашия общ съвремен обществен живот а, нещата, които те правят, искам да са наистина по моя преценка верните стъпки в правилната посока. И да, това ме провокира да не се отказвам от нещата, които правя и дори доста така с понякога с зъби и ногти да се опитвам нали, да ги му отстоя и да ги реализирам. Понеже отговорът е доста оклончив, все едно политик отговор. отговаря. Не, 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 не се, наистина, не бягам от отговора, наистина. Знам, но малко ще те улесня. Да кажем, в моя конкретен случай, една от най-големите ми каузи mm -hmm. е моето общество да бъде част от цивилизацията. А ти О, си да, човек, в този смисъл. Да, ти си човек, който си заставал зад много такива подобни да. а, свои мисии. А, защитавал си включително а, някои зелени идеи през годините. Mm -hmm. Та, не случайно те питам: кое е най-водещото, нещото, което винаги те е връщал да, в коловоза. е Добре, добре че я направи, защото. Аз съм твърдо беден. Аз съм живял 20 на години в онова време, преди 89-та година, преди 10 ноември. Мнозина, почти твой набор, те не знаят това време. А още по-трагичното е, че вече има поколения, които ще се ревизират политически като граждани, ще се осъзнаят като политически граждани и те са видяли в своя съзнателен живот само единствено Борисов, Пеевски и е такива лица, такива герои на нашата политическа сцена. И именно като човек, който е живял 20 на години в онова време, преди 89-та година, аз бях в казармата, когато свалиха Тодор Живков. Не помня го това ясно, много, този ден много ясно. Бях в едно поделение близо до Плевен, противовъздушна отбрана беше. И си спомням как цялата държава, поне доколкото можех да видя отвън, отвътре, нали от, гледайки от поделението към държавата, а и в самото поделение всички, всички бяха затихнали и се чудиха какво ще последва тук нататък. И за мен на 10 ноември 1989 година и, и това ще го кажа без никаква без пломб и патетика излишна, беше повратен момент, защото аз си спомням наистина нашите, моите и на моите приятели част от които уви вече ги няма, си спомням начинът по който ние гледахме на Запада, да го кажем това беше хубавата рок музика, това бяха качествените кастофони. Най-западното нали, най нещо, което можеше да се случи тогава, беше да слушаш тайно, или не тайно, но с големи трудности, Белградското радио, нали, радио Белград, други програм, мисля, че беше, когато пускаха всеки петък от 12 до 2, или от 1 до 2, нещо от рода, пускаха рок музика, хард рок музика и хеви метал музика. Така, че за мен на 10 ноември със сигурност нямаше съмнение, че България трябва да тръгне в друга посока, трябва да тръгне в вярната посока, връщам се към предишните си думи, и да се върне там, където тя винаги е принадлежала, докато през 1944 година другарите, братушките са ни отклонили от този път насилствено, с окупация. И, и това беше наистина голям импулс на хората тогава, тогава по площадите. Още тогава, между другото, се говори за западни агенти, се говореше за западни агенти, за фашисти, и... Сериозно ли, да, тези наративи да, са по-константни? Да, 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 точно така. БСП-то тогава още бяха БКП от 1991-а мисля, че имаха референдум с който си. референдум, с който си смениха името на от БКП на от българска комунистическа, на българска социалистическа партия. Техните гаолайтери, техните функционери и говорители по митингите, червените тогава определяха всички нас, сочиха към синята част на площада. Имаш, и тогава имаше протести, контрапротест. Нали? <същ> и сочиха и казваха, че това са фашисти. Така че този наратив нали, за вредните прозападни хора, които са фашистите, нали, той си от тогава. Това не е нищо ново. Те не измислят нищо да ново. Да и не. Не мислиш ли, че примерно преди 5-6 години те не бяха толкова устойчиви тези внушения? Пак е имало националистически кремълски партии у нас, но не се е внушавал като че ли до такава степен mm -hmm. с толкова открити а, ами... дезинформационни <същ> да. съобщения и пресъобщения. Може би в тази история от 1989 до 1989 до 1924 ако мога да откроя няколко ключови дати или периода, със сигурност един от тези периоди е 1997-2001 година. Това е мандата Костов, управлението на кабинета на Иван Костов. Тогава България стъпи твърдо на своята проевропейска позиция и посока на движение. Тогава се заговори сега малко по-рано няма значение, но тогава стана ясна и напълно реалистична перспективата България да влезе и в Европейския съюз, и в НАТО, отбранителния съюз НАТО. Това е един от ключовите моменти. Един друг обаче ключов с негативен знак момент, струва ми се, беше причините са въпрос на отделен анализ и исторически разказ, свалянето на кабинета Фили Дмитров. Тогава, струва ми се, ДПС придобиха трябва ли да бягаме от политиката? Ти ще водиш разговора. Как ако искаш си ще Говорим и да? за видове бира след малко и. Добре, добре, окей. Безалкохолни напитки. Но добре, все е добре, от някъде добре. се тръгва, предполагам. Та, тогава ДПС с... взеха тази роля на. А, струва ми се, това беше момента, в който ДПС започнаха да добиват сегашните си характеристика, тази, която имат сега на балансера. И тогава имаше един син деп... силен депесарски шут и така нататък. Така че. Всъщност, откъде тръгнахме, целият този период аз бих открил наистина две-три дати, в които България м, така устойчиво вървеше в правилната посока, с колебания, разбира се. Една от тях, както казах, е мандата на ОДС, мисля, че беше тогава кабинета. 97. 97, 2001, да, кабинета Костов. И сякаш, сякаш, особено след като наистина България влезе и в Европейския съюз почти напълно, само Шенген и Еврозоната ни останаха влезе в НАТО почти напълно, остава само да въоръжим войските си, нали, да ги подготвим и обучим по натовски стандарт, иначе сме в НАТО и в Европейския съюз. Тези партии, тези явления и тези говорители нали, на антиевропейската доктрина, да го кажем така, т.е. говорители срещу бъдещето на България, защото бъдещето на България да се върне там, където е принадлежала, в семейството на цивилизованите народи. Често обичвам това да го цитирам. Това е от манифеста за независимост. Който, нали, с който България обявява а, независимост след съединението. Датата наближава. Да, наближава, да, съвсем скоро. 1808, 22 септември, да. Велико Търново. И в, точно в този манифест, възванието към българския народ, там се казва, че нали, България трябва да се върне към съместно на цивилизованите народи. Аз не вярвам някой да мисли, че цивилизован народ е този, който напада свой съсед. Говоря за Русия или пък е, колкото по-далеч от Европа към Азия отиваме, не вярвам на там някой да гледа търсики цивилизовани народи, цивилизованите народи са европейските народи, там където сме били винаги. Ангел Дани, Емоцани Кремена, Борката и Александра Данчо и Водопчо. Това са хората, които най-много инвестират в този канал посредством членството си в клуб Плъв. Ако искаш да направиш месечно дарение, ела в Patreon или пък еднократно дарение го направи с YouTube бутона Thanks или пък Join. Тук това коства време, усилия, нерви и разбира се страхотно много труд на мен и моя монтажист. Ударете едно рамо. Прекрасни сте. Мърси. Виж, то, то е ясно, че е така. Аз не мисля друго яче. Понеже говориш за пропаганда. Да. Тези хора а... бяха, бяха се кротнали. Те набраха сила сега, наистина, последните, да го кажем, 10 години. Факт. А, и пак казвам, аз не мисля друго яче. Въпросът е, че има един, може би, така. Електорат от около 500 000 души, дори да не го зовем електорат, но наши са граждани, които мислят по другия начин, мислят, че цивилизацията води на изток. Как можем ние да имаме някакъв диалог с тях, как можем не непременно да ги убедим в нашата правота, но наистина да намерим път към тези хора, защото mm -hmm. дълбоко в сърцето им те също искат да живеят добре те също искат да имат уреден тротуар, да българския национален отбор по футбол да печели своите матчове, да няма толкова омраза. И как да стане всъщност това съединяване на тези две полярни мнения, изток или запад? Лошото е, че тази европейска перспектива пред България, тя не се реализира. Защото ако тя се беше реализирала в пълна степен, т.е. Ако ние бяхме отрязали още тогава пипалата на Октопода, разбирай комунистическата економическа мафия, Държавна сигурност, начина по който БКП преструктурира своя политически монопол в почти пълна економическа доминация върху економиката, върху економическия живот в страната, тогава сега щяхме да живеем по-различно. Сега щяхме да живеем като всички останали, може би, няма да сбъркам кажа, всички останали страни от бившия соцлагер, които тръгнаха по същия път, по който ние вървим, само че сега са много, много напред. Искаш ли Полша, да ги изредим? Да. Полша, да. Словакия, Чехия, страните от Прибалтика, Литва, Латвия, Естония. Всички човеци, всичките, Румъния, дори Румъния са повече. човек. Кой още? Единствено, ние се конкурираме тук с Сърбия и с Македония общо взето. В... Така че, ако бяхме минали по този път с същото темпо и може би само ние единствено и в все още тогава Съветския съюз, днешната Руска федерация, не се премина през преструктуриране на службите, през иллюстрация в една или друга степен на агентите на техните служби. Както аз... и през шокова терапия, економическия лост, с който може да се. Тук може би трябва, да. Вероятно би било по-добре, ако бяхме минали през нещо такова и ние, да, не през плавен преход и така нататък. Сигурно, но по-добре да коментират хора по-грамотни от мен економически този да. въпрос. Аз смятам, че бихме могли да преживеем. След като преживяхме луканова зима, видимова зима, нали, можехме да преживеем един по- по-рязък, по-шоков преход от плани планова към пазарна економика, със сигурност. Ма ние сме си миролюбиви, ние дори не си Но разстреляхме то -то диктатора не, да. като румънците. <сък> Освен това, ние изпитваме носталгия към това. Освен това, пак и не си, пък и не си спасихме архивите на държавна сигурност, както го спасиха берлинчани в източен Берлин, когато а, разбраха там, имало е голям протест на, на Александър Плац, мисля, че беше, разбират, че в тази се унищожават архивите и минават им доста дълъг път до централата на Штази и я блокират я на практика, за да спрат унищожаването на архивите. Ние дори това не направихме. Лустрация е имало навсякъде и в Чехословакия, тогава след това се разделят на Чехия и Словакия. А в Румъния тяхната лустрация гледахме всички ни, тяхната революция, така наречена разстрела на Челшеско и жена му. Така че ние наистина избрахме подведоха ни. Тръгнахме по такъв път грешен. Аз бих го върнал това до начина по който протече тогавашната кръгла маса. Много конформистки, нали, на въпрос от страна на БКП, ма вие нали, няма да искате забраняване на партията от среща, отговарят, които са присъствали там. Мисля, че Петър Берон, Желю Желев и другите, не ги помня по именно всичките. Има ги архивите ги има, човек може да ги потърси. Отговарят. Не, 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 само разпускане на първичните партийни организации, т.е. Клубовете на БКП по место работа. Да, да е една мекост, една некатегоричност. И, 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 и така, и така. А... И затова, понеже тръгнахме плахо, с малки стъпки, несигурни, в грешна посока, затова сме, сега сме тук. Има един култов момент, който съм го гледал, дори ако не се лъжа, на видео, тъй като съм правил. Пак, собствено видео преди около 2-3 години, топ 5 български протести в историята, нещо такова. Има един случай от 89-та края или по-скоро 90-та, когато има. Поправим, ако бъркам нещо като студентски протест, и точно Желю-Желев казва, дайте тук да си тръгнем. за е лека нощ. Да. да, и утре да дойдем пак. Датата ще рискувам да сбъркам да не съм много прецизен, но това е в самото начало ноември. Ти не си декември, ли бил там? Ти си бил не на... на всички. Аз тогава бягах в Казарма по това време и често бягах за да присъствам на тези събития, или ако успея да си рода да ме пуснат отпуска, но. Част от тях, разбира се, 90-та година вече нататък, част от тях присъствах почти ежедневно. Нали, летните, когато са. Наистина, хронологията предпочитам да не възстановявам по памет, ще сбъркам нещо. Но да кажем за този и аз, случай. Като президента Плевнариев, нали, той беше казал за им плакат там, пък то се оказа, че той е бил на друго, по време, на друго място този. Имаше там някакво недоразумение. Имаше нещо. Потърси и ще видиш. Тънка видимо. сен смешка. А, да, да. И а... 89-та, мисля, че декември, ноември, декември или януари, веднага след това имаше няколко много големи протеста, на един от тях присъствах, на други не. Митинги, те не бяха, всъщност те си бяха протести. А това е точно, сега се сещам, това е протеста, с искане да се махне член първи от Конституцията тогава, Живков, Живковската Конституция, която определя ролята, член първи на Конституцията определя ролята на партията ни като водеща. Партията е всичко ни в тази държава, тя е най-отгоре и всичко е не, под ней контрол. И тогава наистина огромна тълпа хора. Искам и се така, че съм бил там, но не искам да излъжа. Може не да съм бил, може и да не съм бил, трябва да видя наистина. Къде съм бил? В казарма ли съм бил? Около тези протести... Не си ли Зимико... правил стрим тогава? Не, не, тогава режисьора... Знаеш кой е покани по този въпрос, си разговаряш? Евгений Ми, Михайлов. Михайлов. Да, режисьора. Да, да. Той много... Той, той наистина документираше всичко. Ще не. Си го запишеш, защото е наистина добър да. И за гост. Тогава наистина Желев се обръща към хората, не искам да ги нарека тълпата, но огромна маса хора нали, около, около коня, около Народното събрание им казва нещо смисъл разотиви да са ни лека нощ, ще се видим нали, мирно и кротко. И мнозина, и аз в това число смятам, че този него факт всъщност в голяма степен отне е енергията нали, на тогава и така помогна сякаш прехода, прехода, да тръгне в, в грешна посока. Преход! Ето, скоро един мой събеседник, един мой гост в моя формат в Контракоментар обсъждахме това, че преход е крайно неподходяща дума и крайно неподходяща цел защото прехождаш плавно, тръгваш от тук, сега ще направим един преход към НДК, нали, примерно. ама от тук ще ходим два часа сигурно до НДК. Това е правилната обратно... дума? Ими ти го каза, шокова терапия. Слагаш точка, <сък> разпускаш БКП, обявяваш извън закона, забраняваш достъпа до архивите на държавна сигурност, отваряш ги публично всеки да може да провери, кой какво е донасял срещу него и започваме на чисто, започваме на ново. Разпускаш, ако трябва, нали, тогавашното МВР, разпускаш държавна сигурност, правиш, организираш нови структури, критерии нови за лоялност, тестове за лоялност, за интегритет. Вкарваш, примерно, да речем, сега, нали, с 35-6 години след това, нали, назад във времето, какво бих евентуално аз направил, ако съм имал този акъл и съм участвал в тези процеси, Uh, правиш друга форма на иллюстрация. когато иска някой да вземе работа, декларира, че няма никаква принадлежност с което на практика се съгласява ако нещо излезе за него да бъде публично оповестено аз аз съм на възраст, че съм би, бих могъл да бъда вербован от службите аз съм проверяван, нали не съм вербован по ред причини, защото съм участвал в избори един път или два пъти и съм проверяван нали, партията, бил ли си, не си ли бил да и нямам, чист, чисто ми е досието но някой се явява, взема длъжност, примерно, за която има изискване нали, да не е бил сътрудник на държавна сигурност, ние дори такива правила нямаме. И в момента, в който излъже, публично се оповестява какво е изпял за съседа, какво е изпял за, за, за студента, какво е изпял за колегата в цеха, в фабриката, в, нали, в предприятието, в което работи в учреждението и носиш си срама, а и евентуално и правната отговорност също. Тези хора са унищожавали човешки съдби, агентите, доносниците, ченгетата от държавна сигурност. Да, да, ама е хубаво и да не генерализираме всичките под така, една обща шапка, защото пък и свестни хора са били агенти. Ти сега ми разказваш приказката за доброто десе. Знаеш, че има агенти, които са били и артисти. Но не искам да цитирам техни а, имена. Но са популярни аз съм гласул, български. Актьори. Ето, аз ще говоря, защото аз съм съвременник на това време. Аз съм гласувал един път и на комунистически избори. И тогава в моя избирателен район, не знам дали така се е казвало, кандидат беше Стефан, а, Стефан... Данилов. Данилов. Стефан Данилов беше кандидат на БКП. Единствен кандидат. А, нека да разкажа за по-младите наши зрители, на теб като артист, учил, студент, сигурно си бил в негов клас, сигурно ти е преподавал по Също исках да вляза професор, в него в клас, но влязох в класа на професора. Той беше единствения кандидат, единствен кандидат на БКП тогава и съседите звъняха от студента. Айде, отиви да гласуваш. Аз бях на 18 години чисто нов, едни паспорти тогава имаше зелени. Боже, какви неща си видяла. Човекът да. те гледат ти дава 40, а ти си на 60. Велико не, не, не 60. Не ме състряй на 55 навършени. Но и, ти ги давам, брат. И сега, нали, защото трябва да гласуваш, понеже от БКП ще те видя, че не си гласувал. Само болен нали, и раждата жена, примерно, мога 87, да. 87-ма, 8 ли е това? 69 18 години съм бил, 87 може би е било, да. Последните комунистически избори, мисля, че бяха тогава, да не сбъркам. И естествено кандидата на БКП спечели с 98.92%. А що се прави такъв избор? Туда. Той е като в Северна Корея. С един Понеже кандидат. каза за актьори, които са били свързани с режима, дали Държавна сигурност, дали Компартията, те са участвали в този фарс доброволно, съзнателно. Сега има. Случай, който аз съм склонен да извина е следния. Познавам такива хора, чието дядовци са били принудени да подпишат декларация за принадлежност, за сътрудничество, защото са били заплашвани от службите, че техните брати или сестри ще бъдат убити. И тези хора до им са чисти, те нямат донос. Те са подписали просто, че ще сътрудничат. Аз съм ти брат, подписвам, нали, че ще сътруднича, за да не те убият теб. Но моето досие остава чисто. Ето такива случаи съм склонен да оправдая, да. Но ако ти си пял, ако ти си получил работа, ако ти си имал възможност да пътуваш в чужбина, ако ти си бил народен артист и си играл в народния театър, нали, защото за теб е стояла 10, не съм склонен това да го оправдая в никакъв случай. Да ме прощават нали, тези светила в българския театър и кино, но те са направили своя съзнателен избор, а ние живеем в този свят, в който живеем в момента, в България, и заради техния съзнателен избор тогава. Аз не съм много убеден те точно каква функция са изпълнявали. Може би просто това членство в държавна сигурност, конкретно на артистите, е било проформа. Може би в някаква степен им е, Може Къде би. Те са били като инфлуенсъри. На импровизирам, точно. Импровизирам. Да речем, са били едни бомвивани, едни е, бохеми. И това, че са имали картонче в Държавна сигурност, агентите са си затваряли очите, да речем, за това, че той нощно време или тя нали, живее по-разгулно с. Да. Тогава... Без християнски и да, традиционни ценности. Без, без традиционните християнски. Да, <laughs> нарушава традиционните християнски и семейни ценности. Точно така. Дори това и да си платиш по този начин за възможността да си бунтар, да си. Аз имам приятели. В смисъл, не искам да героизирам това нещо. На да се поставям себе си в героична светлина, защото на гърба на други, но имам приятели убити тогава от ченгетата. Защо? Защото примерно събрали се пият бира там в градинката над Руската църква. Викаха и гради... пънка и викаха на тази градинка точно над Руската църква. се. Разбира хани. се, да, да. Височката. Бившето руско там търговско, не знам какво. Да, на високата пейка. Точно. Сега не знам вече как. Ние викахме пънка на времето. Да речем, там са събрали, пият бира, нали, арестуват го това, това, нали, и го... Един-два приятели загинаха по този начин. На, no, в смисъл в градинката ги убиват ли? След това, след това, okay, окей, те бяха убиват, доста така разголени. разгулени, нали, този, когато имам предвид, Ами защо чингетата бият? Защо бият ченгетата сега? Сега защо бият ченгетата? Защото нани, по някакъв начин правиш нещо, което не се харесва на властта. Само, че сега да се надяваме, че няма да прибият никого до смърт, но тогава е възможно да прибият някого до смърт. Това е времето. Били ли което... са тези хора опозиционери или просто са били някакви хаймани, а, които тогава са 19, нарушавали 16-18 годишни хаймани, какво? Но си спомням един комик, какво опозиционно? Опозиционното ни беше нани, да да сме хеви метали, да сме панкари. Нали. сами си рисувахме сега. Нали. тия са с супер принтове в анелките. Тогава гърба, нали, примерно на избери си банда, ACDC, Rush, Iron Maiden, нали. някаква така банда, сам си го рисуваш. Нали. сядаш, рисуваш, бъркаш, беше едно време. бъркаш темпера с C200, примерно. Мисля, че това беше, не, помня вече. но... И си го рисува. Един комичен случай, едно лято, може би е било на 5 юли, да речем. След 4 юли, нали, празника на посолството. А, тогава бяха, бяха мисля, че, мисля, че беше на Васила Прилов, мисля, че им беше в София, в центъра на София, там около този театър София, на канала, някъде там, мисля, че беше посолство. Да не сбъркам, не са важни детайлите, бяха раздали такива значки с статието на свободата и шапки, и с американско че сам мили, шапката. Това коя година? Еми, преди 89-та със сигурност. Това, не, е в, това, е, в моите тин години. Нали? Абсурд. В моите тинеджерски, да, да. А шапките бяха ли Make America Great Again? Не, бяха е. просто на чичо сам цилиндъра, нали? С цветовете да, на да, да. американско, с uh, Stripes, нали? Какво беше? Stars and Stripes. Е как, с... не, не, ви раздадоха и флакчета с цветовете на дъгата? Не, тогава нямаше смисъл. Тогава дъгата беше на небето, нали? Не беше по знамената. Беше нова, и слуши сега нататък, да. какво става. И един от нас, не е важно кой, с значката ни нали, на дънковото яке, много беше в смисъл да намериш. Хората не знаят, сега дънково яко ти ще си купуваш, нали? Е, на, на, и на пазара ще отидеш и ще намериш яке. Ще отидеш в мола в най-скъпия нали, луксозен такова, ще си купиш дънковяки. Нали. За 50 лева, за 500 ще си купиш. Нали. И дънковото яки, тук един от нас беше си е сложил на ревера значката и идва другаря е милиционер, проверява ни какво правим, иска ни паспортите, нямаше лични карти ни паспортите. Ние за щастие не бяхме пили бира тогава, нали? Някои пушиха, нали? Скарани се, че пушим. А, да, и е на... този, който беше с значката, му е от свалим свалимо откъсне от ревера. Тя па не се щупи, а само и гладът ни нали? се отвори. Хвърля на земята и изяде тъпчена, нали? Тя па американска значкава мамо, стара, не се щупи. На надраска се леко отгоре, естествено, нали, от кубинките на Ченгето, но не се щупи. Е, това, това беше света, в който живееш. Господи Боже мой, кача. Господи Боже мой. Кача. И сега ако му кажеш нещо на нали, криво на този полицай, милиционер, пето районно, аз бях тогава в пето районно на Марин Дринов, това беше моя. А и от там, от Пънка, и нали, от там ни караха директно в Пето районно. Има една много хубава. Знаеш какво съм виждал също? А okay, в Петро Ионно, примерно от Кравай, после по едно време. А, аз не съм от тия най-ярките Кравайци. Не. Познавам хората, ходил съм там, нали? Но... Какво, какъв Кравай бе? Това не Ти е ли за Това ли не знаеш? Ти от надежа. къде да го знам? Аз съм на Кравай. За... Това е място в София. Там кравай. се събираха Кравай, там той сега е Кравай. И примерно, на мен ми се е случило, затова ще го разкажа от първо лице, една група хора ни закарат в Петро районно. Познай кой излизат след 15 минути нашите хора. Звъни на дядо си от ЦК на БКП, другите седим до стринта. Това беше много Классика. време. Класика. Абе, така. си е. Сега... Стига съм тъпчил. Аз много, ми е, е на сърце го казвам постоянно това. Хубаво беше едно време, защото това наистина го... Нинова нали, казва какво ни отне демокрацията. Ето това ни отне демокрацията. Това ни залива възмуста, тази, тези дезинформация. и внучето на някой от ЦК на БКП сега ще е от Националния съвет на БСП сигурно, от, нали, как се казва, като го арестуват за това, че нещо е направил нередно, да се обади нали, от районното. Тогава нямаше GSM и нали, тогава звъниш от този е, шайбата телефона. Нали. Нека да обърнем малко внимание и на а, гражданското общество Ай. и неговото развитие през първите години на демокрацията. Кои са най-ярките спомени, които имаш ти от участие на някакви граждански акции, протести? Неминуемо ще стигнем и вече до днешно време и твоята съществена М -м. роля в а, протестите срещу а, назначението на Певски през 2013, но тогава, до тогава има едно поне 23 години, в които нещо се е случило протестите също Пеевски през 2013, когато той за три дена, петък събота и неделя беше шеф на Държавната агенция за национална сигурност в България, тази култура, нека го наречем, самоорганизацията на гражданите да протестират, поне 6, 7, 8 години по-рано датира така активно и сериозно. Първата голяма вълна, видима, бяха протестите срещу тройната коалиция тогава, сега да не сбъркам... 2005-та? Не, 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 2000, да, 2006-та, 2007 имаше вече екологични протести. А, срещу, грубо казано, застрояването на Странджа, в защита на Рила и така нататък. тогава с тези слогани странжа не е манджа, примерно скандираха хората по улицата, Рила ни е мила, екологичните, класическите екологични движения, ама не на тези на ченгетата от началото на прехода, той създаде после Каракачанов, как беше, Асен ли беше Каракачанов, да не сбъркам името. ВМРО лидера ли? Не, не, не другия, на, на партия Зелените, партия на Зелените, или как се каже там. Почвам да ги забравям вече имената. Брати и сестри, 52% от вас все още не са се абонирали за канала Чефо. Веднага ще ви кажа, ако го направите, това ще даде шанс на мой канал да излиза на много повече хора в необятното YouTube пространство и YouTube алгоритъм. Нека да се стремим към това поне 80% от зрителите на канала да имат абонамент. Така че, ударете subscribe, ударете една камбанка. Това ще бъде вашата подкрепа за моя труд. Мерси! Говорихме за да. И те датират от тогава, датират от първата декада на поспомен. Сега тук, разбира се, еколозите, така наречените, нали ще ме поправят сигурно и няма да са съвсем доволни от тайминга, който залагам. Но те са от първото десетилетие на новия, нали, на, на, на 21 век. А, тогава имаше така интересни хрумвания, които се реализираха. Първо, интернет беше на много по-слабо ниво. Нали, на не толкова разпространен беше не толкова лесно достъпен. И си спомням, че имаше такива нелегални почти сайтове, които, сайтове, които от ухо на се разпространяваха, на които се пускаха съобщения за следващия протест, къде ще бъде. И първите блокирани на кръстовища бяха тогава, 2007-2008 година, по Раковски обикновено се случваха. Тези екологични протести, те са всъщност. Аз бих казал, че сме първенци в голяма степен, може би и глобално, не само в България, може би в Европа, ако не и в света. Тогава се блокираха кръстовища, като пресичаш непрекъснато по Калевски, нали? въртиш по пешеходните, по зебрите като се върнат 5-600 души, може да го блокираш и клески и всички ходят по пътеката. Никой не спира на пътя, всички ходят и пресичат. Нали? И до нас ходят полицаите, нали? пресичат успоредността, въртат кръгчета, защото ти пресичаш, нали? ти нищо не правиш наредно. Ти пресичаш по зебрата. Или първо голям булевард нали? на зебрата, напред-назад, двете групи ми ходят. Това по сме този и до надпис, между другото, от 2013-2014 да, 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 срещу да, да. Орешарски. И да, и, и от тогава, аз и спомням, след това, аз бях активно ангажиран с една кауза за Иракли, за, за, в защита на Иракли. Иракли е едно изключително красиво място, устието на реката Вая. Това е най-исочната точка на българско Черноморие нос Емине. Нос Емине. Там завършва този голям поход от върх Ком до нос Емине по билото на Стара планина. Много красиво място и да, аз бях така активно ангажиран с тези протести и в София, и там на място, на нина терен, за първи път видях мутрите на себърските и обзорските, там ги видях, нали, видях реално какво е това. Овладян Общински съвет, примерно, нали, с тези морските партии за какво беше, за Бургас, за Варна за обзор за несебърни коалициите, така наречени. Да, виж, малко ще те прекъсна, защото да, да, влизаме в известна муки, да. фактология, а на мен ми се ще ти да ми кажеш за емоцията и това, което си усещал на площада, хората около а -а. теб, какво са а, излъчвали и визирам а, малко преди 2000-та година, моменти в които наистина аз съм бил още прохождащо дете. А, как се е формирало това общество тогава в по-размирните и по-опасните категорично години? Годините на мутренските групировки и прочие? Ами може би... Ако правилно разбирам въпроса ти, чисто информационно, логистично или като настроение, като движеща сила, като драйв някакъв. Информационно, според мен, в голяма степен беше от уста на уста ще ходиш на протеста, нали, питаха се хората. Как се обявява този протест, когато няма Фейсбук? Тогава, затова ти разказах, че имаш някакви такива сайтчета, альтернативни, по листи, по е 97, неща. Нали? 97 няма. А, да, ти говориш за 97 Еми, И ми, вероятно, наистина тук ме хващаш малко без ясни спомени. Вероятно, по телевизиите. Сега, 97 това е Луканова, Виденовата зима. Като се влиза То в парламента беше... и се блъска. Да, тогава беше по тогава и се по спомен. Ето, тогава ходих по улицата си. спомням, беше наистина доста люта зима, с много сняг и хората се черпеха шампанско по улицата, като а, подаде оставка. И след това какво беше? Подаде Виденов подаде оставка, след това бяха тия събития с мандата. Николай Добрев, покойния зима връща. Тук трябва исторически анализ се прави, и нали, разказ да се прави, но ми то си беше, тя София беше блокирана, имаше барикади по спомен, то се знаеше, нали, че хората просто бяха на улицата и докато не се постигне резултата, хората не се прибират, нали? Блокирани. Беше идеята, Жан да. Виденов да хвърли оставка. Да, да, дано да, да не бъркам, но мисля, че точно в този период имаше наистина барикади по улиците. Да, Петър Стоянов беше президент тогава гуми автомобилни се горяха на някои места. Мисля, че самото Кръстовище пред Софийския университет, пред трактората, нали, също беше блокирано от голяма, от голяма, голяма барикада беше направена също, там. Това е първият Студенти, случай. на да тогава бяха много активни в интересни си. Да, и първият случай в новата ни история, може би в цялата ни история, в който граждани влизат насилствено в сградата на Народното събрание. Аз мисля, че те не успяха точно да влезат, нали, те се бяха барикадирали отвътре, Нямаше ли? Аз съм гледал някакви. Чупата ни врати, да, не успяха буквално да нахлуят така масово, по спомен. Uh, прозорци имаше щупени и скъртни врати. Нали, Тогава БКП -то отвътре пееха такива партизански песни. Нали. Боже, мили, колко да Едно сета, която точно пееха такива. Нали, Партизан за чебе, бой се стяга. Но, знаме, роду, а, не. Не, нещо от рода, нали? Партизан за бой се стяга, да, точно. Революционни песни пееха. Mm, ми, да, и тогава и пред uh, хотел Радисън и се казва този, който е uh -huh, зад Коня. Нали? Uh -huh. Радисън беше и да не сбъркам. Преди, да, сега вече и, и, и мен ме хващаш неподготвен Да, е тогава. Там също на входа на хотела имаше също големи блъсканици, нали, полицията биеше. А, след това вече следващо подобно голямо събитие беше наистина 14 януари, тук да не сбъркам. 2009-2010 зимата срещу тройната коалиция. Тогава ги биеха хората, ченгетата ги гониха да ги бият из цяла София. Някой, някой представи си, нали, момче и момиче седят на пейката в парка. Нали, къде е Народно събрание? Къде е протеста пред Народно събрание? Къде е Ариана? Царевец? И навътре в парка. Нали, съветската армия Пресичаш булеварда да е влоги Христо Георгиев, след това ариана на Езерото И навътре седнали гаджета. Съдът и си гукат нещо на не пейката и ченгета и ги налагат и ги бият. Къде е народно събрание, ден 2-3 километра по-нататък? Нали. Така че. Разбирам, смисъл... че темата за полицейския произвол не ти е mm -hmm. безразлична. Не, не. Не, не, аз съм. Значи, полицията може да използва сила и оръжие, с това съм абсолютно. Аз съм твърдо за това. Но не просто, когато им хрумне, нали? Не можеш, имаш протестиращи граждани от среща. Тук не става дума за бандит, който не нали, стреля по теб или е въоръжен или ще убие някого, нали? Говорим за граждани, които упражняват своето право, конституционно право, да изразят недоволство а, срещу властта. Аз съм привърженик на втората поправка нали, на щатите Штатите, правото на носене и притежание на оръжие, да. Привърженик ли си? Да. Няма ли да стане по-страшно тук, ако всеки си изкара по един пистолет. Аз говоря за американците. А то у нас, ти, ти знаеш, им, има ли някъде реална статистика, е, обема на броя на притежаваните уръжия? У нас ли? Да. Не Сигурно знам. има. Някой ще каже, космос, Мос, нали, там агенциите, които се занимават с контрол на опасните средства или какво се води. Но реално ние не знаем нали, колко хора имат уражия. Имат нали? Виж, на мен. С... <laughs> без да се героизирам, знам за случаи, в които нали, хора недоволни от това, как някой е паркирал преди тях, примерно, нали, вадат и плашат с оръжие. Теп. Ми, случвало се, да, и на мен ми се е случвало, да, на, примерно на това пред. където беше мавзолея паркинг на жълтите павета, с така някаква лопатара, нали, не знам дали беше срязано долу като по филмите, но така пушка някакъв някакъв. Посред мудрски, бял ден. Човека си е, да, и нещо. Не сега не помня да я носеше, нали, дали отвори така, нали, по като, за като да Като ловджия, покаже, нали? Като нали, да, на или рамо. като ловджия, така, нали, на, на, рамо, като рамбо, нали, тук отпред на гърдите ни, но така показва оръжие човека, да. Случва, случваха се такива неща, сега по-малко. Аз съм при друго. Аз съм привърженик на разбирането за правото на съпротива срещу а, репресиращата власт. Не също силната власт, която следи за спазване на закона, също тази, която упражнява репресия срещу теб. Няма право. Това лично не нали, е нали, смисъл. Ако ти просто протестираш, а не налиташ на бой на полица и не хвърляш нали, молотов по скрадата на правителството, примерно, няма защо той да прояви насилие срещу теб. Само защото не те харесва. Нали, помниш тези кадри, дето едни извратеняци се снимаха там с това момиче, което даже според мен те бяха съблекли, тя беше останала само по боди, Помниш ги, нали? Това за Протестът колоните на... Година, или коя бяха, да? на колоните, министерски, министерски съвет. Среда, да. Е, тия е извъртаняци следваща му стъпка да извади палката и да те налага просто защото си издълга коса, нали? Защото си много отворен. Или друга палка да изкара да прави нещо друго, да, защото да, сигурно и да, това му да, минава да, през съзнанието. Да, да, да. Е, такива, нали? Ти трябва, нали? Ти трябва да имаш право да се защитиш срещу това нещо. И със сигурност. В този смисъл го казвам. Но беше. пък... Ако това ни топли, колкото извратено да звучи, това не е местен феномен и това се случва в целия свят. Дори в свободния свят. Да, това го обаче, има като проблем. Струва ми се, разликата, да. съществената, не е, че у нас го има при тях, не, и там има нещо подобно, но там а, много често виждаме какво се случва с а, полицаи, които минават границата. Светкавично тя в затвора. А, пак от филмовите сюжети, знаем, нали, че затвора не е най-подходящо място за Ченгета. <laughs> <laughs> така че. Плюс това. Тук не знам как е, но за, за, щатите знам, нали, примерно, че те имат много добри бонуси, като завършат работа ни. Нали. Там получават някакви финансови бонуси. Т.е. той се пенсионира наистина млад като полицай. Нали, не знам на колко. Нали, на колкото, на 50, да речем. Той и войните... Може след това да стартира, да, може след това да стартира бизнес, нали, има достатъчно средства и затова той няма интерес да минава границата, нали, да, да, минава нали, да бендкоп, нали, да, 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 се корумпира. Има и корумпирани ченгята със сигурност, но няма интерес, защото той ще загуби всички тези привилегии и бонуси, които ще получи, ако просто си върши съвестно работата. Иначе да, корумпирани ченгета има и тук, и там, и навсякъде ги има спор, няма. Не? Но техните защитни организми на тези общества, които обсъждаме, сяка, сякаш са по-силни от нашето. Тук е какво? Моето гражданско неподчинение се включва в едно нелепо бутане, което се случи точно в 2014 година. Точно протесте срещу кабинета Орешарски ходихме като студенти от наквис около Александър Невски, дърпахме някакви пейки, пък идват едни полицаи, правят някакви заграждения. 都。 Толкова ми беше м, тежко за още младата и незряла душа да видя този тотален дисбаланс между една армия от добре екипирани здрави мъже и едни малки студенчета бедни, които просто искат да живеят в нещо по-нормално, ама не могат по някакъв начин да м, се обединят с по-голяма маса от обществото. За мен смисъла от цялото това колективно общо съвместно усилие е това да ако успеем да сложим нещата в някаква нормална рамка и примерно правилата, принципите демократичните, законите, ако щеш, те трябва да са структурирани около една основна цел и това е личната свобода. Личната свобода, както в чужди конституции пише, е правото да преследваш щастието или това беше в декларацията за независимостта. Правото да преследваш щастието ни. Нали? Това е и да се стремиш към щастието ни. Нали? Това е фундаменталното нещо. Ти трябва да си свободен в това свое право да се стремиш към личното си щастие. Разбира се, ето както на тази маса има линия. Нали? Ако приемем, че това е моето пространство, нататък е твоето, аз в моя стремеж към щастие нали? не минавам тази линия, защото там вече е твоето пространство. Ти какво правиш в твоето пространство? Нали? Това не е мой проблем. Но отново, учитайки, нали, и на другите, тяхното. Нали, а... Квадратче. Щях да кажа на една немска думишка. Тяхното жизнено пространство. Нали. Не трябва да влизаш там. И държавата трябва да е точно толкова силна, че да гарантира това, да гарантира правото на всеки един да се стреми към щастие, разбира и да се развива, да работи, да живее достойно живот, да получава достойно заплащане, също ако щеш. И нищо повече от това. Да гарантира сигурността. И възможността за равно, равно, равните възможности за развитие, ако искаш. И вече оттам нататък всеки нали, постига толкова, колкото не го мързи. До там, докъдето не го мързи. Това е. И. А, да, в, в това има смисъл за мен усилието, нашето общо съвместно усилие като общество да повлияем на хода на събитията през протести. Да гарантираме точно това, че държавата ще бъде толкова малка, че да не я увиждаме в ежедневния си живот. И толкова силна, че да се чувстваме сигурни на тази територия, която е оградена 111 000 квадратни километра, която е оградена от границите на България, както я виждаме на картата. Трябва да се чувстваме свободни, да не усещаме държавата, тя да не ни пречи, но да се чувстваме сигурни и защитени, когато това е необходимо. Да не може който иска да звъне и да влезе на реже с макетно нощи, примерно, ако си просто добре изглеждащо момиче. И това не трябва да се случва. Много добре го Страхотно определение. Е, наистина тези няколко изречения за това, в какво е добре ние да, да живеем, за да имаме едни завършени житейски е, пътища. Да. Не ти ли да обаче писна, толкова години ти отделяш енергия, да не кажа отделяш дори целият си живот, в момента имаш контракоментар в YouTube, ти се готвиш на ежедневна база за своите разговори с гости, които са вечерно време, но ти си в тази реалност много по-дълго от мен, аз се занимавам с нали, подобни теми от няколко години, те са ми били... Да. Толкова интересни, няколко години, но ти си 25 години по-голям от мен. Ти си видял много повече. Как така не ти писва да виждаш как едно колело се върти отново и отново едни и същи уроди. Кажи го така, как не ти умръзва да си хамстра в, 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 нали, в цилиндър, да, който се върти? На тредмила. Да, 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 точно. Само че не хамстърския тредмил, да. Ами. Защото то всичко се повтаря. Умръзва. Уморително е, не умръзва, уморително е наистина. Ако съдим, айде така да се опитам да го кажа, ако съдим, по, ако съдим по настроенията и желанието на българските граждани сега да участват в политиката, реализирайки своето активно избирателно право, т.е. да ходят и да избират, да гласуват, очевидно на мнозина им е умръзнало. И затова виждаме толкова ниска политическа активност. Аз изпомням изборите през онези години, за които говорихме, 90-те години и там. Пак ако се опитам да вкарам хронология, ще сбъркам с датите, но а, изборите всичките, които бяха тогава, нали, противопоставянето тогава, споровете бяха. А, имаше един период, в който се спореше дали да бъдат светни или да не бъдат светни бюлетините, нали, защото се знаеше, СДС да бяха с синя, БСП бяха с червена, БСНС да бяха с оранжева. Там тази зелената... Александър Каракачанов, неговата партия, нали, мисля, че бяха с зелена бюлетина и така нататък. И е... Тогава заряда беше много по-голям. Аз съм бил тогава в изборни комисии, един-два пъти съм ходил посред някакви люти зими, сега не помня точно кои избори са, но 90-те години. Люти зими в някакви села някакви дървени печки, нали, палиме такива, как се казва, дето им викат циганска любов, нали, кюмбетата. Палиме ни дърва вътре, за да не умрем от студ в изборната секция. Нали. А, колко да съм бил тогава? 23-4 годишен, може би, съм бил нещо от рода. И а, си спомням, че заряда беше много, много такъв... Окей, активността може би не е била 90%, нали? 60%. Значително, има справка на сайта на ЦИК, може да се види. Значително по-високо обаче, но заряда беше драйва, модерни думички да използваме, драйва, с който се подходеше, беше много по-силен. Хъсала. Хъсала. Да, нещо от труда, да. Много повече се тригърваха хората <laughs> за избори. И, а, и, ако седим сега, нали, каква апатия е по отношение на политическия живот, а, очевидно много хора са се уморили. И тук идва един обаче друг много интересен и важен струми се момент и, и тези, за които ние гласуваме, които е да са те, трябва да си дават ясна сметка. Ако нормалните системни политически играчи са безсилни да отново да тригърнат или там какъв, е, кажите някоя модерна Да думиш, възпламенят, да възпалят. Да, въз, да възпламенят, да, да... увлекат след себе си, нали? лидера увличат след себе си. Да увлекат след себе си избирателите, тогава девиациите набират сила. И това, което ти каза за тези 500 хиляди, аз реших да не те поправям. Според мен те са не повече от 350-400 хиляди. И това е пика на Сидоров, когато беше кандидат за президент нали, на втори тур също Гоце. Мисля, че някъде около 400 хиляди да не сбъркам, но окей, нека са били 500 хиляди. Това е ме максимума. Това е ме максимума. Но кога те са видими, девиациите в политиката, кога са видими? Когато нормалната, нормалните политици, така наречените нормални политици, а, са пасивни и са бесилни да, увлекат след себе си хората да гласуват. И тогава тези девиации, те стават опасни, защото стават силни. Нали? Едно е 350 хиляди uh, привърженици на някаква безумна политическа доктрина сред 2 милиона и 500 хиляди, друго е сред милиони и 500 хиляди. Нали? Ако в един случай са 4-5% максимум и просто ще виждаме там една връзлива парламентарна група, нали? която просто ще ни забавлява. В други случаи те ще станат втора политическа сила, примерно, при, нали, при, при, много ниска избирателна активност. И оттам нали, въпроса, виж колко далеч стигнах, откъде тръгнах, въпроса дали съм се уморил аз, за себе си не знам. Смятам, че още съм така и ентусиазиран и енергичен достатъчно да участвам в обществения и в политическия разговор на страната. Активно или пасивно, за сега активно, като избирам и като коментирам, пък не знам, един ден може да реша, че трябва да гласуват, да пробвам да гласуват и за мен, не знам. Но съдейки по това колко много хора наистина са пасивни, безразлични, епатични, очевидно на мнозина има умръзнало наистина. Как драматично потопа с пръще. Това е нали, S в музиката, нали, така се на масата. паузата. Като, нали. Много добре го раздели. Супер, супер готино го отличи. Кажи ми обаче дали ти се чувствал поне веднъж истински парламентарно представен за годините на демокрацията. Но такова с на сърцето да си кажеш, ето тези са моите хора. Може да не казваш кои са твоите хора, можем да допуснем кои са твоите хора. Mm -hmm. Не, аз не съм крил, аз ник... винаги един единствен път не съм гласувал и това беше наистина този избор э, Гоце срещу Сидоров. Нали, волен срещу Гоце там просто нямаше как да избера. Нали. Съгласете се, драги зрители, нали, прощавайте, това е един път не съм гласувал и това е нали, втори тур, мисля, че беше Първа, но също Сидеров. Това е, е сигурно да се простреляш в крака или в ръката. Избери в кое коляно, нали, в лявото или в дясното се гръбнеш. не. Нали. винаги съм гласувал за синьото, нали, за дясното. Каквото и да е то. Сега, какво е днес дясното, това е от, отделна тема. Дари герб са дясното, дали нашите приятели от София 1000, Варна 4000, Плодив 9000 и така бяха центълени. центъра. Да. центъра да. Дали това е дясното, не знам. Но винаги съм гласувал за това, което е дясното. И а, сега тук с, престар, с това да се чувстваш максимално представен, това е такъв подвеждаш въпрос. Много Защото... ясно е, човек. Аз съм тук да те подведа, да ти направя крив Не, не, не да това изложат. не е Аз не те критикувам. Просто обяснявам защо нямаш верен отговор на този въпрос, искрен отговор. Защото за да си максимално представен означава всички твои политически виждания, някой там да ги гласува в парламента. Е, това е един идеализъм. Това не е невъзможно. Който е невъзможен. Нали? Така. И затова, нали, да, много често съм се чувствал максимално възможното представен в парламента. Но от друга страна, пък нашата работа, тези, които сме отвънка и гледаме към парламента през телевизорите. През репортажите на ни-новинарските, нашата работа е да сме взискателни и критични. Ясно е, че тези хора там, тези 240, които изпращаме там, ясно е, че те не могат да реализират нашите политически виждания 100%. Но поне да се постараят, ако обичат, да правят така, че компромисите, които правят, да са приемливи и да са принципни, да не са безпринципни компромиси. И затова да, чувства съм се максимално добре представен, особено в моменти в които са се вземали правилни решения за България. Примерно аз няма да крия, че тази вече отдавна отминала нова година, имах планове да отида на гръцката граница в 12 часа през нощта, нали, да я премина когато вдигнат бариерата за последно, когато влезем в Шенген. Ови това не се случи но съм се чувствал максимално представен а, през целият процес, в който България вървеше към Европейския съюз, преговаряше и в крайна сметка, колкото и да е комично, мисля, че Станишев беше премьер, когато България влезе нали, в Европейския съюз. Точно така, да. Чувствал съм се представен политически тогава не през Станишев, а през Колективното усилие, съвместното усилие на политическата ни класа да ни доведе до там, ние да видим как един премьер, който и да е той, нали, залепва картата на България на картата на Европейския съюз. Отварям много важна скоба, защото в момента ни се внушава как това не е било избор на народа. Това и не е вярно. Култовото изречение. Референдум. Никой не е питал народа дали иска в Европейския съюз това... и НАТО. Ма чакай малко, народа е избрал тези управници. Те години наред са се стремяли към тази цел, тогава, която е дори надпартийна. абсолютно си прав, защото тогава наистина политическият заряд и представителност беше много по... Хората бяха много по-активни в, нали, в политиката. Това са годините, в които наистина аз изпомням 90-те години, през целият период на 90-те години... Окей, ние влезахме доста по-късно в Европейския съюз, но това е инерция и ако щеше от тогава, нали, както казах... Един от добрите, едно от добрите правителства, което сме имали, това беше нали, мандата 97-2001 кабинета Костов. Правилно, това беше правилната посока. При всички критики, нали, какъв злодея Костов е тема за отделен разговор. Факт е, че България тогава тръгна устойчиво към Европейския съюз и към НАТО. Точка, но вред продължаваме разговора нататък. И. А, а, какво ти нещо ме прекъсна и аз заплеснах. Казах, че това е едно супер популярно да, в момента. Да, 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 налагано... че народът не е искал. А, тогава, да. тогава бяха много по много по представителни бяха политиците наистина, защото емоцията с която нали, се подходеше към изборите, желанието и разбирането, че правиш нещо правилно, отивайки да гласуваш дали за БКП, БСП нали, дали за СДС или там каквото тогава е било СДС ти отиваш с разбирането. Хората така мисля аз, моята среда, моя балон, отиваха с разбирането, че това е правилното нещо, че то трябва да се направи, това е наше задължение като граждани. И да, те бяха представени, бяха упълномощени от нас, от българските граждани по това време. И БСП, и СДС, и ДПС, всички, които участваха съвместно в това усилие, бяха упълномощени от нас, без изключение избирателите българските, да върват в тази посока. България е член в НАТО, България е член в Европейския съюз. А, сега глупостите, нали, че не било нали, народа иска така, народа иска така, нали, за народ... Аз предпочитам да говоря за граждани, българските граждани. Другото е защото, суверена. А, суверена, да. Това е другия любим лав, но защото българските граждани са всеки един от нас. Нали, народа е една такава аморфна, а, такъв аморфен термин. Нали, какво точно е народа? Народа иска. Как го разбираме, че народа иска? Имаме народомер ли? Народомер е много добро. Да не говорим, че народа, той със своите индивидуални личности в него и тя, всяка една от тях, има различни компетенции. Не можем да очакваме хора да изразяват мнение през референдум за всякакви неща. Например, валутата, в която да участваме и с която да сме. Не може да създаваме референдуми за всичко. Аз самият не се чувствам достатъчно подготвен, за да дам категоричен отговор за някои теми. Това е противоречив въпрос. Давам си сметка ясно, че м атакуваме ли допитването до гражданите, нали, референдумите, атакуваме ли ги като средство за нали, пряка демократия, така наречената пряка демокрация, нали? Uh, рискуваме много лесно да попаднем в категорията на тези, които отричат по принцип демокрацията. Но от друга страна, ние дали сме обществото, в което може да се проведе наистина адекватно един референдум? Аз съм разговарял с българи, живеещи в Швейцария. Всички дадат за пример Швейцария нали? и техните референдуми за всяко нещо да бодисаме ли през ред тротуарите, нали, бордюрите на бяло, нали, да ги варосаме или, или не. Референдум. Въросваме. Първото или второто. Четни или тек, нали, да бодисаме. Нали. Референдум. Иронизирам. Това е важно. Това са Допитвания това е Диалог. Важ. Но това, което ми каза този нали, да. наш сънародник, мой събеседник в предаване, мисля, че го каза, колко сериозно подхождат политиците към разяснителната кампания и далеч не по всяка тема правят референдум. И това е процес. Нали? Той не е... Решаваме, правиме там нали, инициативен комитет. Слави, понеже е много популярен, а, сликва там, нали, събира 500 или там колко хиляди подписа, 300-400 хиляди, правиме референдум. Ба, май да питаме хората сега, дали да носим всички зелени гащи. и нали, Цитирам отново Трифанов. По-скоро това е въпрос на политическа култура, на обществена култура, да проведеш смислено референдум, в който да не изкривиш отговора на въпроса в емоционални и популистски интерпретации. Дали сме в състояние като общество да проведем точно такъв референдум? Това е въпроса. И след това вече го провеждаме референдума. И преди референдум все си мисля, че трябва да има и някакъв вид информационна кампания за конкретния е, референдум. Това да, е, това да е точно. Ти си представи сега референдум, в който говорим референдум референдум жертва ли е Украина на руската агресия или не е? и застъпник нали, на руската теза ще бъде Костадин Костадинов. Каква разяснителна кампания ще проведе Коцето Костадинов? Можем да кодцето се Копейки. досетим. Да. Ето това е. Значи, ние, аз убеден съм, с две ръце го подписвам, ние нямаме на политическо ниво, не на ниво нали, граждани, медии и така нататък, ние, нашите политици, нямат културата да водат диалог помежду си. И това вече с две ръце се подписвам и с двата крака, нали може по една химикалка между пръстите, ще го подпиша това нещо. Видяхме колко избори подред вече. Всички задават въпроса, защо няма дебат. Защо няма дебат между лидерите. Защо няма да видим, примерно в България, никога лидерски дебат за бъдещия министър-председател на България. Отиват сега, пак ще отидем на избори. Аз искам да видя окей, okay, да речем, да, България не е ясно кой ще има лидер. Но, да речем, Христо Иванов, Бойко Борисов, Делян Пеевски, Костадин Костадинов, ма той път е такова врескало този човек, че той ще го попасти всеки дебат. Но, да речем и него, искам да го видя. И да, той е като... Той е като лелката, която без искаш и спреварваш на опашката в Плозеренчук. Така реагира Костадинов в политиката. Любимец ми е, затова не го казвам откровено. Но искам да видя дебат наистина с правила. Нали? Ето, ще дам веднага един пример. Има го в архива, може да бъде намерен в интернет. Дебата на пете, петимата водещи кандидати на петте основни партии за а, председател на а, Европейската комисия. Бъдеще. Как беше проведен цивилизовано? С правилата, с тайминга, с. А... Три жокера, мисля, че имаха там всеки, който иска нещо да каже нали, и е извън регламента, ги по една карта. Виша, президентски, дебат. президентски, президентски дебати правим. И президентски дебати нямаме. Как Къде? И последния път. И то окей, да речем последния път. Okay, направихме хубо. и, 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 и по-последния -по път, а, предпоследния, предпоследния път пак направихме. Но може би защото тук не става дума за изпълнителна власт и залога е по-малък и аз не мога да си го обясня. Не, а може би да речем, че да речем, нека се съгласим, че дебата, който гледахме Герджиков Радев, нали, бе някакъв президентски дебат, да речем. И Радев с Цецка също. Да, и Радев с Цецка Сачева също прав си. Окей, okay, да речем. Там е неизбежно, защото това е мажоритарен избор. И там накрая са двама особено за втори тур, са двама. Нали. Ако някой не спечели на първия тур, окей, okay. но там на втори тур са двама. Нали. И просто ако и от такъв дебат избягат, нали, закривай гаси лампите нали, да, и, да, бегаме. Не, не, прав си. Аз въобще не се бях замислил за отсъствието важното, на важното дебати, от защото аз никой не съм ги виждал. Не, важното е, важното е нали, през парламента се конституира изпълнителната власт партийните лидери, в нормалните държави, в които има нормална демокрация, партийният лидер е бъдещия министър председател ако спечели изборите. Точка. Значи, ако обичат лидерите на ППДБ, нали, който да е той, лидера на ГЕРБ, той е един, лидера на ДПС, там двама, трима ще се разберат кой е, и останалите, да речем, първите, три партии, нали, които ще трябва да формират, нали, по, суци... по какъвто искат принцип да се врат да се в едно студио, да има регламент, да няма надвикване, да няма прекъсване, а... водещия да има коража и нали, атрибутите да му мютне микрофона, нали, на този, който се разприказва много и нали, се развика и да направят един качествен дебат, да видим наистина <сък> тяхната визия за бъдещето на България. Абсолютна химера е това, да? човек. Абсолютна химера е то. Всички Диалог е винаги за някакви неща, които са в много кратък диапазон mm -hmm. от време. И са много дори едни такива първобитни, защото знаят, че това ще мине пред гласоподавателя и се коментират предимно наистина някакви битови неща. Mm -hmm. Немалко малко по по-глобални. Толкова, е, толкова е изкривена у нас политиката, да че наистина надпартиен, експертен, не знам какво. Нали, говорят за експертен кабинет. Ама, извинявайте, вие до сега не експерти ли са назначали за министри? В смисъл, хванали са комбайнера, айде, тук ще правим министра на здравоопазването. Така ли е била до сега ситуация? Малко. <съква> Спас, на моменти аз, аз, сигурно аз, е била. Аз си представям, че всеки един кабинет на клета майка България, нали, в Република България, от Айде, нека да не е от 89-та, но от първите демократични избори до сега е бил експертен кабинет. Хора, които отиват, вземат този пост. Министр на това, министр на другото, на третото, на четвъртото, защото знаят какво правят, а не... Нали... Добре, чакай малко. Сега. Може ние да се пишем тогава, да искаме да се пишем за директори на какъв беше Андронния колайдер ли беше там? Замислям се, докато ми говориш, че ти наистина очевидно това ти е страст. Ти винаги си говорил само за това, винаги това те е влечало, ти го правиш всяка вечер в YouTube. Защо за толкова години не влезе на реалното политическо поле и... А, бях! Бо бях съм, а, коя година беше? 2009 -та. мисля, че бях. Аз съм един от съучредителите на Зелено движение. Тогава бяха Зелените, сега са Зелено движение. Разминахме се малко с тях, което не означава, че по някакъв начин съм се отказал от идеята, че може да има отговорен спрямо околната среда бизнес, че може да има дясна политика, която да е насочена и към опазване на околната среда. В това съм твърдо убеден, че е възможно. Дори стигам още по-далеч твърда, че зелените политики са консервативни сами по себе си. Сега това, че понякога виждаш по- Либерални хора, Грета да ги Тумбърг, пропагандират, да, речем, нали? да. Грета Тунберг не е класическия, в моите разбирания, десен политик. Нали? Тя е всичко друго, но не е не и говори, не говори за десен. За, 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 за. да, не е олицетворение на това, което аз разбирам за като дясна, екологична, свързана с опазване на околната среда, политика и политически възгледи и виждания на нали? Тя по-скоро наистина трябва да ходи малко на училище, да, така, да се върне в училище. Но да се върнем към това. Участвал съм като един от учредителите на зелените, малко се раздалечихме, без да се отказвам от идеята, че околната среда е изключително важна и трябва да бъде опазвана по тази линия. Аз по-скоро смятам, че усилията на зелените политически проекти трябва да бъде на там да предлагат десни екологични, десни зелени политики, това е възможно. И като един от учредителите съм участвал. Нали, в един-два пъти съм участвал в избори. Бърз въпрос. Защо участваш в партия, която очевидно няма да събере огромна подкрепа в българското население? Защо си нейен учредител? Ясно е, че Зелена партия в България няма да спечели избори, а е твърде вероятно и да не стигне няколко процента, ако действа самостоятелно. Като възпитаник на едно изключително реномирано учебно заведение, НАТФИС, Националната академия театрално изкуство, театрално и филмово изкуство, и така беше. Да. В филм не знам дали си участвал, Сам. но си, О, чудесно, извинявай, това не е заяждане. Просто ти отговарям с въпрос, контра Защо си се снимал в български филм при условие, че той никога няма да постигне резултата и бюджета нали, на един холивудски блокбастър? Защото съм взел пари. Добре. хайде да. да видим. Защото съм... Защо... Взели пари. Да. Ови не. Ови не. Но, но защото... Добре, не можах да те хвана с този въпрос. Добре, да. Това... ти го набих. Да, верно. Да, замислих се. Ама тога, нали, не е ли защото... Защото м... актьорското майсторство е призвание, защото... Нали... Е, сега, почваш да ми шикалкавиш. Вярвам, вярвам, че. Вярвам, в зелената идея, вярвам че човек трябва да прави правилните неща, дори да няма, дори да няма реална възможност те да се реализират по начина по който той иска. Футбол, окей, равно отдалечено, да действаме, футбол, нали. един отбор, който се класира, има късмет. Нали, класира се на някаква по-напреднала фаза в европейските турнири. И също него се пада Ливърпул, Ювентус, Байрент. Трябва и да се откаже. Няма да играе, ти ще ни смачкат от бой. Или по-скоро ще излезеш точно, защото имаш честа да участваш в този турнир. Е, има резон. Добре, хубаво, и влезек. В... Имаше на времето един такъв а, отбор, Дупница, Марек. Как? Станке Димитров. Марек, Марек Дупница. Дупница ли беше? Още ли го има този отбор? Допускам. Марек мисля, че означава марксист М, Ма, Р, р революционер. Марек, марксист, революционер, комунист. Станке Димитров Марек е марксист, да, бе, човек. революционер, комунист. Боже, какви интересни работи. И футболния отбор Марек играят с... Дали не беше? Да, Марек. А, а, то и ето, какво е? Ема, марксист, ре, революционер, к, комунист. Мисля, че това беше съкръщение. Да. Ей, така съм в момента. И сега мисля, че Марек отбора играят с Бар Мюхен, да не сбъркам тук футболните фенове ще ме поправят и няма са доволни, но са им германски отбор. И те като виждат вратаря, те мисля, че те им подаряват екипи, ушиват им носят екипи. И вратаря, като вижда нали, на Марек вратаря с какви ръкавици, му подарява собствени си вратарски ръкавици. Това не ги отказвало да играят от турнира. Це като играха с Ливърпул. Ливърпул бяха... Те бяха и бум. <към> отбор. Добре, да. Излезаха, бам, 2 на 0. Отстраниха ги, отстраниха ли върху от се казва. Приех са, твоите аргументи. Окей, но кажи ми как тази твоя авантюра приключи и как въобще се разви? Ти отиде ли на избори? Да, бях. Ходили на избори, по бях махалите в, листа... в София, да обясняваш, аз това ще направя. Не, в Перник, аз бях в Перник а... <сък> <сък> в дачна, <на> листа. <сък> Извинявай, човек, а наистина е много смешно. В смисъл. Е Зелен кандидат в Перник зелено движение <laughs> Ти си обречен да момче. Знаеш, че идваха да шпионират доктора, забравих му първите две имена, идваше да види как си правя кампанията, тази face-to-face -face кампанията. Нали. Аз всеки ден бях на площада с една масичка с агитационни материали, с нали, доколкото тогава изглеждах нали, някакъв такъв младеж, преди колко е било това, преди 20 на години. Доста по-малко от сега. И един-два пъти идваха така съгледвачи да гледат как, нали, как какво се случва, как правя кампанията. Но като цяло, нали, партия, която нямаше реални големи шансове да влезе, да, има, нали, да събере дори един нали, процент, за, за да вземе субсидия. Така че, да, там съм провел доста време в Перник, по време на кампанията. Има ли някой друг епизод от живота ти, който не е свързан с политика? Правя ми впечатление, че ние вече близо час и говорим само за това нещо Какъв, различно. Насочи ме ти. Ми, ти Можа ми, ми, ми някакво да друго. Вдъхновение, увлечение, ето ти си от, с артистични наклонности, да. завършил си керамика. Учил съм, да, учил съм керамика. Това ми е мип. Да знам. Аз много се радвам, че сега вече е възможно да отидеш на концерт на любимата си банда качеш се на автобуса на самолет, отиваш в Белград да слушаш, избери си там. Коя е твоята любима банда? Не? Аз DJ диджей харесвам. Диджей, окей, ти да слушаш DJ... Еди, кой си там? Uh, <laughs> Fat Boy Slim, примерно. DJ Fat Boy Slim, да речем. Е, некъв, добре, хубаво. Некъв хубав, такъв. Да, некъв да. такъв. Uh, и това е... Знаеш ли какво е да, да се радваш на тавата на любимата група? Това знаеш ли на кое се казва? Не. Плочета, ага. Пластмасовата плоча. Защото няма откъде да я вземеш. Ама ето, пак, пак завикам политика. Не, понеже ме питаш, не, аз малко по-далеч тръгвам. И, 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 и сега си давам сметка, че всъщност това е едно от достиженията на, свът, на, на свободния свят. Ето, Металик идваха два пъти в България, прайха, мисля, че два пъти прайха, огромни страхотни концерти. ACDC идваха в България, прайха страхотни концерти страхотен концерт. И виждаш нали, това, което истински ме радваше да гледам. Баща, син и внук. Нали, бащата и дядото върват. Нали, сина, внука на раменете на бащата, примерно. От, с рукцата, тия червените рукца на Инейси си отиват към концерта. Е, тия неща в живота винаги са ми правили впечатления, в които ти си даваш сметка, че всъщност нали, е, сега с теб, като приключим, ако решим, отиваме на рогарата и, и до вечера ще, такова, ще ядем вурстове в Берлин или ще пиеме вино в Париж или нещо от рода. Това е, това е свободата. Това е свободата. Това е, нали... Аз също съм и тези неща ми правят впечатление. Да. Иначе, да, аз имам се като човек, имам се за човек, който има отношение към изкуството. Учил съм керамика. А, може би, защото съм прекалено амбициозен и понеже съм си дал сметка, че Давинчи и Микеланджело са се родили вече и затова по някакъв начин и с изкуството ми се разминаха пътищата и трансформирах трансформирах този усилието да се изразявам на лист или във форма аз, примерно, работил съм на гранчарско колело uh -huh. работил съм с порцелан за порцелана, ако поговорим Владетелите едно време нали, са си крадяли рецептите за порцелана. Дори в Европа имаше владетели, които са си отваряли работилници такива фабрики, нали, порцеланови фабрики. На порцелана му казват бялото злато, ама не онова нали, за шмърка на бяло злато, другото бяло. Порцелана е бялото злато. Тоест, керамиката е една изключително включително и древна професия за наяд, за България тя също е един от основните занятия в България троянската керамика най червена, бяла и така нататък. Така че реших, че по-пълноценно ще мога да се изразявам не в форма и с цвят, примерно, а с думи. И затова през последните от, поне от 2006-2007, значи близо 20 години, а, по една или друга форма, това, което правя, са вербални послания към някаква аудитория. Или пиша и ме четат, или говоря и ме слушат, или водя нали, собствено предаване, собствен формат, който вече 8 година, мисля, че под това име контракоментар. С големи прекъсвания от в началото и не, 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 напротив, между епизодите. Не, напротив. Да не би да си изтривал нещо, понеже на фида ти няма 8 годишна история. В YouTube. Да. Защото първо беше във Фейсбук. Виж сега, това е пенсионерската. Сега тук е малко младежо да ти обясна. Имаш младежки, имаш детски платформи социални, имаш и пенсионерска. Ако ТикТок е детската, например, ти правиш ли клипша за ТикТок? Еми, налага ми се вече. Направи, моля, защото нашия общ приятел Че, не, Любожечев с... да. той беше направил няколко клипчета нали, с мен в наш, нашия разговор един от нашите разговори ни в ТикТок и ме срещаха момчета такива млади момчета нали, да ми казват, гледахме те при Люба в ТикТок те гледахме така че направи за ТикТок, моля те да срещам още такива а, е човек, естествено така, и трябва се да към... говориш и глупости, за да стане Имаш... вирално Глуп, ми ще избереш сега. Не може за час и колко час и кусор. Ще нали, ти намери да кирливите ризи. Точно да. намери малко, да, и една-две фрази такива, които да може да се направят на TikTok клипчета. И сега връщам се към към, към разказа. Нали, имаш детските платформи, имаш младежките, нали, Instagram сигурно е такава, не знам, ти ще кажеш. И имаше пенсионерска социална, нали, социална мрежа, Facebook. И дълго време в, в Facebook беше стрима, после добавих и YouTube, беше с прекъсване, защото още се мъчих технически да реша проблема сравнително добре. И от един момент нататък, откакто ти виждаш, че няма прекъсвания, нали, е изцяло само единствено в YouTube и отрязах нали, пенсионерската социална мрежа, защото в YouTube пък е... Това оказвам, разбира се, с уважение към всички мои приятели във Facebook и тези, които ме следват. Нали, това е шега. Автоирония е това за пенсионерската. Значи, аз, Енгенов, като се посигува направо, е, е, е така ми стои понякога остата една цепнатинка. <съправа> Чудиш се какво <съправа> ще нали? И да, и uh, за това, нали? Но под това име, буквално контракоментар, мисля, че 8 година вече тече. В YouTube е, мисля, че от uh, 5, от 18, мисля, че е в YouTube. Значи 6. 8 години и да. ти правиш само това. Под това име. Преди това, още мисля, че още. Не, не, питам, защото може да се. Познаваме. Това ми е, да, това ми Може е основно, много да. Може много да те харесва. Е основно... Но аз не знам какво друго правиш. Това в момента ми е основното занимание. Това е това, за което има смисъл да говоря, защото то е публично и видимо и нали, не е свързано с неща, които касаят, а, засягат трети лица, а, които нямат нищо общо, никакво касателство, нямат към моя публичен образ. нали. 8 години, ти да. всяка вечер си наживо. И не се оплаквам. Дават ми достатъчно възможност да поддържам проекта, да си плащам сметките, да гостувам от време на време на шефо в покрините на София, в студиото и така. Тоест, това окупира наистина цялото ти <към> време. И нямаш никаква друга. А, не, възможност. имам още, мога да добавя. Да, да добави, мога как, да добавя. Друго? Не, не, имам предвид, мога да добавя още към времето си. М ще ми, ми изисква повече усилия, но. Но да речем, че това е един сериозен продукт. Аз определям своя продукт, нали, контракомментар, като един много сериозен информационен продукт, медиен продукт. Мнозина го определят като журналистически. Аз съм съгласен с тази оценка и той отнема усилия. Да, факт, един разговор с... А, нали, ако, сега, ако, ти от тук отидем в моето студио да си говорим с теб, нали, просто ще продължим инерцията от сегашния разговор и ще направим интересен разговор за моята аудитория. Няма ако съм. искаш, ако не искаш, да, гост. Да, може, да. да, добре, добре. Ще, ще го обсъдим после. Ще го след това, да, да, ще го обсъдим след преди, може да го прелеем наистина. Но... ако е някакъв сериозен разговор, примерно с политик на достатъчно високо ниво в политиката. А, преди време, преди вече са няколко седмици, а, направих интервю с, нали, с немския посланник а, нейно превъз, превъзходителство а, госпожа Планк и за едно такова интервю ми отнема няколко дни подготовка. Чета, нали, събирам информация, обмислям въпросите, превеждам си ги нали, от български на английски или на руски, ако е руски политик или руски коментатор. Така че това си е много сериозна работа. Това е като да си учиш репликите за представление. Е, То и той не е само това да се подготвиш за конкретното интервю. Да, да. Всичките твои натрупвания на знания през годините в даден момент от този разговор ти помагат. Ти си е, изчел да, страхотно също, много книги също. по тези теми. А, развил си своите компетенции, допускам, на журналистически семинари, срещи, пътувания. Да. Така че. Бил съм, да, бил съм канели съм по такива програми правителствени. Правителствени смисъл, че правителството на държавата Хикс, нали, организира за Казвай Казва е коя чу... държавата, няма Хикс. Последния път бях в Германия по покана на немското да, правителство, Бундестага, няколко градани, ни Кьолн, Берлин и така нататък. Най-общо казано, програма, която информира нас, гостите, посетителите на тази програма, за това как Германия е структурирала своите медийно-властови взаимоотношения във връзка с пропагандата. Противодействие на, на, на пропагандата за информация и така нататък. Успяват ли те вече на едно много по-различно ниво от българското такова да противодействат на тези хибридни атаки, каквито несъмнено има във всички европейски държави? В България списки от. Аз това, което бих си позволил да кажа оценашно е, че. Тези медии, за които ще се сетим веднага европейски, германски, американски но и това са медии, на които няма да им мине номера, някой политик да се опита да шикалкави и да, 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 да окаже натиск върху журналист да не зададе един и друг въпрос, примерно. Примерно. Ето, един много великолепен пример. Така наречената Бундеспресе Conference. Аз винаги с английско. Bundespresse Conference. Нали? Това е журналистическа организация в Берлин. Не е свързана с правителство по никакъв начин. Доколкото аз разбирам начина по който тя функционира, ти ставаш член нали, на Бундеспресе конференц. Трябва да знаеш немски. А, работиш като журналист, ставаш член и те канят политиците да идват там. Министър, канцлера, министра на това, министра на онова. И той е един час там, или повече, ако е необходимо, и отговаря на въпроси. Ама не, нали? Изпратете ни предварително въпросите, нали? И нали, ние ще ви отговорим. Не. Отива там, защото, може би не чест, но знае какво е да избягаш от журналистически въпрос. И те отиват там, във въпросната Бундеспреса конференция. Една голяма зала с микрофони на всеки ред през две седалки. И там се събират журналисти. Може да са чуждестранни журналисти. Нали? Правилото е да знаеш немски, да задаваш немски въпроси. Това е отчетност, която на нас въобще не ни е позната. <laughs> да, да. И в този смисъл в Штатите също е така, между другото. В Штатите също има филми много в тази посока. Нали, за свободата на словото. Първата поправка. Фен ми на първата поправка. Първата и втората поправка. Това са две ключови в. First Amendment, каква да. беше тя? Е, това е свободата на словото, не общо казано. Свободата на словото и правото на притежание на оръжие. И това са двете, двете, двете много важни поправки. Там също, там съм бил също по покана на американското правителство. Месеци и нещо, мисля, че месец и половина беше програмата. И с целите щати, черни щати, ]我不知道. черната история, нали, начина по който те са минали през тяхната, как да го кажа, борба за равноправие, може би най-подходящия термин. Коя година и кои стати? А, сега. Годината беше преди 10 на години. Ако сега сме 20, да, там някъде. 14 или 15 година беше. Филаделфия. Вашингтон, Нью Йорк, Сан-Франциско, Тексас, напомня вече, нали? аз и градове и щати изброих, голяма беше, 5-6 щата ми са, и черни щати, и бели щати, нали? и щати с по-репресивна, спрямо от население, история. И, нали, и в самото правителство, в, там в Вашингтон също, и в Държавния департамент също имахме някакви срещи. Виждаш наистина как функционира тази машина, нали, политическата и медийната машина, как функционират успоредно и как къде имат конфликтни точки, допирни точки, много ценни програми, категорично ценни И как програми. някакси взаимно всички се контролират и дебнат. Да, бих отишъл на такава програма и в Русия. Интересно ми е да видя нали, рус, руското правителство, руската държава, как... По принципи на мен, ама Взага няма. С медиите, да. Така че. Нас може и да ни вкарат там в. А, а, отвъд полярния кръг. Не, аз не вярвам, че. Той има едно свободно сме... място вече <кък> от Навални. <кък> да, ще освободят още едно. И... Да. А, си ти, отиваме челно. Но. Да. Не, не, ми се вярва ние да сме в тяхното поле зрение. Нали? Има по виж... откроящи се български. Закачам се. Да, да, и общественици, и журналисти, и политици, и са със сигурност, но казвам го иронично това нещо. Така програма няма там, няма свободни медии в Русия. Нали? Свободните журналисти работят по правило от Прага, от е, Германия, нали, от Чехия, Няма от Германия, нужда тук да Естония. прилагаме някакви аксиоми, твърдения, които не се няма, доказват, Просто за, няма, е ясно, че е така. Всяка една рускоязична медия, която е свободна, е критична, ни, е зад граница. Е зад граница, да, и са ти, ти И са иноагенти, да. По-важното е това, което ти успя да научиш за месец и половина на подобна програма. Понеже аз, както знаеш, изкарах нещо подобно тази календарна М -м. година. Отидох на инфлуенсърска такава. Не журналистическа, да. но инфлуенсърска. Между другото, казвал съм го, коментирал съм го в канала си имам дори малко влогче от а, САЩ не си прекарах никак добре, защото попаднах на едни дами, които бяха феминистки. От Южните Балкани в същото време постоянно ядяха, само мислеха какво да ядат и да пият. Аз тогава бях изправил алкохола, и бях като наистина соло барабани. Сам си се оправя. Как да казваше, била там. Да, да. Но, много ми беше отварящо очите, това преживяване. Аз винаги съм искал да отида в тази държава, наистина, за да видя как в крайна сметка тя функционира. И забелязах няколко много отличителни неща. Наистина, а, едно чувство, което, да кажем, в България го няма, може би защото аз живея тук и тук се чувствам по различен начин. Но там чувствах, че а, както вървя по улицата, усещам, че мога да съм какъвто си поискам, стига аз да спазвам законите. Да и това е много особено, защото някои хора у нас искат точно обратното ти да не си какъвто си поискаш и в също време да не как беше, спазваш законите. Как беше онази песен карай бясно на чермини на червено, сбий се водиме в някоя квартал на кръчма е, класика, тука. поетите класика, цитираме да, да, вече класите, класиците, поетите. но ако мога да ти така преведа цялото си приключение в САЩ от десетина mm -hmm. дни, това е изречението, в което казвам, че аз вървя и се чувствам, че мога да бъда какъвто си поискам, стига аз да не нарушавам реда и правото на всеки друг да бъде какъвто си поиска и да спазвам законите. Това усещах аз. Ами тя не случайно тази известна поетеса Ема, няма се второто име, която пише може би е Ода за статията на свободата когато там в годините около неното издигане. И по спомен, там имаше някои изречения, свързани с това, нали, елате всички унеправдани и потиснати в земята на свободата. Мисля, че беше от точно това стихотворение. Да, тази, тази държава, нали, тази щатите, като идея, те са, те са създадени именно като през обещанието за свобода, Обещанието за свобода и отново ще цитирам правото на всеки, гарантираното от Бога, дори ако щеш право на всеки да преследва да се стреми към щастието. И да, това е наистина място, на което ти и моето усещане е такова. Ти се ходейки по листа и се чувстваш точно по този начин. Никой за нищо няма да те фукури, стига да не нарушиш закона. Нали? Но не само в Штатите е така. Напоследък съм ходил един-два пъти до европейски държави, до Германия. Там също е така. Там също е така. Там също си свободен до този момент, в който ти спазваш обществените правила и норми. Нали? А, тук за съжаление у нас, за съжаление може би това е проблем, че ние нямаме ясна ние ням, нямаме ясна идея като общество струва ми се, именно за тази линия на маста, която е между нас двамата. Нали, влиза в кадър, предполагам. Влиза, влиза. Чудесно. Общия план, нали? Да. Нали, а, границите. Ние нямаме ясно разбиране за границите. Моята граница, твоята граница, границата на закона, от която не преминаваме и затова е възможно този сюжет, който наскоро се разигра нали, а, ни а, и, и, още, и още отеква нали, в политическия живот ДПС, разделението в ДПС, а, всъщност един от, една от проявните му форми каква е? Там е ни 30 или колко милиона от един общ кредит 150 милиона взета от една фирма, свързана с а, един а, Една одиозна личност на Прехода, а, насочена към погасяване на кредит на друга одиозна политическа личност от Прехода а, и целият този механизъм нали, се задейства от трета одиозна личност нали, в политиката нали, на Прехода. Говоря съответно за Вълка, Доган и Пеевски, този вече, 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 не, вече не любовен триъгълник нали, очевидно. Това е така, защото наистина ние нямаме усещането за това, че има граници, към които не трябва да вървим и не трябва да ги преминаваме. Ние може да вървим, но да не ги преминаваме. И по тази причина, като се преминават непрекъснато във всяка една посока граници, виж с карането по улиците, примерно, какво са, по пътищата и по улицата, какво се случва. Ето днес, дори, докато идвах към студиото ти, с колата, няколко пъти някакви ауспоси, покрай мен такива, как се казваха, тия сеща много парпорът и такова. Палят асфалта и някакви юнаци герои по Софийските улици. Значи ако някой може тия дни, преди седмица, две, не си спомням, точно имаше репортаж в някакъв регион на България при ограничение 60 км бяха заловили, нали, заснели някакви десетки хора. От които десетина карали с по 140-146 км в час това са абсолютно хладокръвни убийци на пътя. Значи ние нямаме елементарното усещане за закон, който не бива да нарушаваме. И затова нашото усещане за свобода се изкривява в такава гротеска, в която хите тази песен нали? напий се, карай бясно, мини на червено, сбий се и ме води в квартал на кръчма. Нали? Това ни е ценностната система като общество. Иди на кръчма, напий се, сбий се, кара на червено и кара и бясно. Нали? И да ревнуват другите да ни завиждат. Егати обществото, ако е основано върху тези ценности. И пам, нали, на върха идва коцето Копейкин и казва <сък> казва, трябва да има нов народен съд, защото американците ни откраднаха златото. И за и това са ни виновни политиците. И тия, които гласуват за него, и тия, които ще защитат тази негова идея и ще те тиражират, тиражират в, в троски групи, в Телеграм, в ТикТок и не знам къде. Ако прочетеш как пишат... То е полубългарски. То, да, то е три четвър, една четвърт български. Има усещане за български. Усещане, <laughs> точно. Да, но не точно български, да. И сега, нали, ние говорим ние опитваме с теб доколкото можем и да говорим за някакви абстракции, свобода, а, законност, а, визия, а, мисия, визия, за кауза. бъдещето. каузи, да, някакви такива неща, нали? А от следващия имаш <laughs> хора стесли вече, готови Абей, да джендър, нали? къде си тръгнал ти, бе, нали? И нали, наистина копейки нали, на да ти казва, нали, тук Окей, uh, okay, даже не само. Uh, евро. Uh, какво беше там, нали? За това? Сега не могат, тези неговите фрази са толкова безумни, че те не могат да, даже да бъдат. Нали, в смисъл. Е лекото, то е подлога. Не, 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 там е подлога, смисъл, не, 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 нещо тис... свързано. Нали, Еврораст. Да, нещо там за еврогейовете, нали? За краварите. Много, много аз съм, разсъждавал съм. Защо трябва да обидиш някого? Нали, как точно обиждаш някого? Ако го асоциираш с Америка, наричайки с щатите, наричайки го кравар. Аз това не го знам. Мен не съм ме е до сега на кравар. Краварите са американците, разбираш. Боже ми ли защо? Ама чакай, България е земеделска страна. Ние сме имали нали, животновътство, говедовътство сме имали и все още имаме. В смисъл, американският кравар, да, може би наистина, за един български нали, говедовът, животновът. Може би е обидно да гледа начина по който американският животновът си върши работата, фермерите нали, така наречените. Ама му обидно не защото са американци, а защото в България нали, нещата са малко по-различни. И идва, Коцто и казва: нали, там е лошо. Абе, Аланколо, ти какво направи, за да е добро? В смисъл. Нали, Златото от челопеч, не знам какво там нали, идва след това, Бионя", другия от историческия парк, нали уважавам го колкото пъти съм го поканил, ми е бил гост Ивелин Михайлов и развива тезата как всичко е отвратително. Ядем отрови. Всички пар безусловно крадат. Нали? Не може да изградиш ти политическа кампания върху тоталното отрицание. Е, явно може, защото тези хора е, да. си имат своите последователи. Да, да. И затова, нали, затова, като ги говорим тези неща, ние с теб разбираме втория план. Да се чувстваш свободен наистина в свободна държава, в нали, land of free. Да се чувстваш свободен, а не да се чувстваш свободен в държавата на Пеевски, Вълка, Черепа, Мустака, Коцто Копейкин, Бялата Златка, нали? И всички тези специфични uh, герои. персонажи от мизан сцена. Аз някакси старая се да избягвам тези имена, но ти си някакси отиваш на там, бе. И аз това някакси, някакси Ами защото, защото всъщност аз съм твърдо убеден, че ние се намираме там, където сме в момента, заради тези хора. Не, то е ясно. То е ясно. И това ние не е ясно се намираме там заради а... В... избери си един, който да било. Нали, от заради някой жълтопаветник. Стойко от Бик Бравер. Ние не се намирам там заради някой жълтопаветник, Защото всъщност истината е, че голям процент от жълтопаветниците, това са хора, които са си стъпили на краката. 13-та година, ако се върнем към протестите, това бяха протести на хора, които имат път в живота: имат посока, имат перспектива и имат цел. Това бяха протести на хора, които излизаха след работно време, 13-14-та година, излизаха в 6 часа на протест. Това бяха хора, които не си хвърляха кенчетата от бирата и от Кока-Кола, просто е така, където ги изпият през позореца на колата, каквото още може да видиш, нали? Аз се каня си купа един регистратор, точно да снимам тези, които изпуши фаса и го фърли и спие в чашката от кафето, нали? Как? Аз не знам как не пикаят дори така да, пресен, да, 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 да. Не, такси джиите, знаеш, че понякога нали, отваря вратата, нали, застава там и такова, виждал съм го това. Но това, това са протести на хора, които като свърши примерно протеста, след това отиват на вечеря, отиват на кръчма, отиват да вечерят в някой ресторант. Знаеш ли... Хора с... Реализирали се хора. Факт. И хора в процес на реализация. Сигурно сме единствената страна в целия свят, в която да кажеш на някого, че е умен и красив, това е обида. Дълбоко да. не мога да разбера как можем да се обиждаме на това. Аз имам своето разбиране как се стигна до там. Дърева и още един-двама като нея е подобни. Благодарение разбира се на... Недостатъчно умело формулираните думи на едно момиче тогава даде интервю през 13-та година. От, от страна на протестиращи и тя каза, нали, че нещо в този смисъл, нали, че сме умните и красивите. Нали. В този а, смисъл. И оттам влезе. Да, от, от едно интервю влезе, и после вече се наложи като саркастично нали, определение на тази група хора описанието. Но, но, да, но пак е смешно. Пак е смешно, защото. Какво по-хубаво от това да си умен? Па, и си красив, супер. По-добре е млад, красив и богат, отколкото стар, болен и беден. Нали? И по-добре е умен и красив, отколкото грозен и глупав. Така е. <същи> Сложно е, защото струми ми се опита през пеоративната употреба, нали, през вкарването на обиден смисъл на млад, на умен и красив, се опитват да омалуважат усилието посоката, която се опитаха да зададат тогава хората. И това и те все едно ти казват. Тук аз бих, по няма за, че бих е посочил юмен, един бе. друг така известен герой от политическия разговор. Сашето Симов. Другаря Симов, Александър Симов. Дано не ти поиска право на отговор. Ако ти поиска, му дай. Ще бъде интересен разговор. Той е човек, който систематично години наред, целенасочено полагаше усилие да етикетира всички нас, които когато има нещо, излизаме на улицата и протестираме като психодесни. Това е негов термин. Той си го е харесал и си го е развил. Психодесни. Той е като Яворов бе. Яворов също, големия български поет, е искал да наложи някои думи, нови, в езика да. ни, с някой не е успявал. Е, той е. Успял, Такава е думата защото... притома, между другото. Притома. Да, което е едно. Значи? Еми особено състояние, да кажем, в... в жената, която е малко като меланхолия един вид или притихналост. Ле. Да не взема да, да кажа някоя глупост, глупост. това не. съм го запомнил нали, от някакви театрални да влезе в Тикток и ти после. Да, да. Слагам дисклеймер, това може да не е вярно, проверете го да. сами. Та, мислата ми е, че ето, ето ти един пример нали, за това как и то, и той. Нали, сега Яворов защо не е успял? Защото за Яворов не е имало издание като пик. Докато всяка глупост избълвана от Сашо Симов, пик я поемаше и... Нали, а... Гледай какво нещо е. А, едно време кръга мисъл. Днес пик. Да. Ето, а? това е голямата трагедия, наистина, а? може би, от Кръга Мисъл до Кръга Пик. Това е, за съжаление, да. факт, едно изречение. България между две думи, нали? кръга, между две понятия. Кръга от мисъл, мисъл до Пик. И, да, и агенция звучи Пик. Звучи като някакъв драматичен фейлетон за участа на народа. Довърши си за този господин Симов. А... Е, това беше. Идеята ми беше, че трябва да, сме, да, трябва да, сме да си даваме сметка и да сме отговорни към публичното говорене. Не е задължително да кажем някаква премъдрост, нали. но струми се е задължително да се опитваме да говорим като цивилизовани хора, да пишем като цивилизовани хора. Наистина този полубългарски който четем понякога по форумите, то е потрясаващ. Аз македонския го разбирам повече. От, от полубългарския, <laughs> да. От а, тази конкретна прослойка, да. която да, пише някакъв. Да, някакай, не, не, съгласен интернет. съм. Трябва да си даваме сметка и политиците също. А, затова, нали, Певски напоследък доминира в, в медийно, медийно политическото пространство. Стига с Певски. Защото едно изречение, Добре, защото давай. завършвам нали, по него, за него да завърша. Че боли защото вече, само за защото, това говориш. Защото той, той, говори на този жаргон, уличния, просташкия нали, разказ. А аз искам да чувам цивилизован политически разговор наистина цивилизован по възможност максимално близо до нормата на българския книжовен език по възможност. Ето и той обаче налага такива лавчета с идеята те да влязат в народопсихологията дори, примерно и мистер успява, Кеш. И успява, той да, си го е харесал. Мазното турско кафе, нали. Да, и почва да си го спами и и то тръгва, да, и да, то тръгва, и защото сега тези ти хора са малки или си, много инфуенсари. Представи си от среща имаш нали, на един, да речем ако неговия речников, а, потенциал на Подобните на него е 3000 думи, да речем. Отсреща имаш политик с 30 000 думи. Те на какъв език ще говорят помежду си? Полубългарски и български. Няма как. Аз обаче искам да слушам политиците, които имат 30 000 думи в речника си, а не 3000 думи. Речников запас. Ови. И да. Да, да. Ти щастлив ли си от това, което вършиш? Да. Не се, не се оплаквам. Не, категорично не се оплаквам. съм, нали, тъпо щастлив. Нали? Да не ми пука, имам своите проблеми, но, но знам нали, причината за тези проблеми, Понеже знам самите... кога причината е у мен, знам кога е нещо извън мой контрол. Самата тематика с която ти се занимаваш, аз се занимавам също, mm -hmm. но да кажем при мен е може би от порядъка на... 30% от живота ми и се старая да не минава тази граница, докато при теб това е 100%, брат. В смисъл, ти живееш с това нещо, ти дишаш това нещо. Не те ли, наистина, честно ти казвам, не те ли натъжава това, не те ли изморява? Това са ниски енергии О, да О, това се опитвам, да, разбрахте. Това са лоши хора, с лоши помисли, с корисни подводи. Аз с се опитвам в контракоментар да, да имам такова ниво на разговор, което да не ме дразни мен самия, нали, като да не е нисък наратив, да е нормален, цивилизован разговор. Аз дори този за който спряхме да говорим, дори него да го поканя, нали, ще се стрема да имам разговор на друго ниво, на много по-високо ниво, дори може би над неговото ниво. Ще се стрема, защото за мен красотата е в... Знаеш ли, много пъти съм го казвал. Често ми се случва, като се натоваря от българската... Политическа действителност и пускам да речем, да гледам известно време: а, пренията, парламентарните дебати в Британския парламент. Прекрасни са, много са артистични. Ето това е. Много предвид. ги харесвам. Онзи, онзи са живи. спикер с вратовръзките. Аз нали, знам само зелените диванчета, които съм виждал между другото и на живо. Наскоро така. На които са по-назад, тие, които са отпретнали лидерите този един меч ли там, какво беше разстоянието между опозиция и нали, властта. Абе, сякаш им пука повече, като че ли. Когато, когато, има политическия... някаква страст в а, това, виж, това, което Това правят. е принципа на щупеното стъкло, нали, правилото на щупеното стъкло въжи и в политиката. Знаеш го, предполагам. Нали. Кажи го. Една къща, грубо казано, в този нейбърхуд, нали, в този квартал, в тази махала, ако имаш една запусната къща с щупени прозорци, постепенно ще се обезводи квартала. Образно казвам. Не образно. Те имат такъв принцип. Нали. И обратното, ако една къща се подобри, някой купи, инвестира, нали, осветия, изчисти си двора, ще се намери някой, който ще купи съседната нали, къща. Съседната и квартала ще се облагороди, ще се повиши нали, нивото на там, ако ще ни нали, по-заможни хора ще дойдат. Така че принципа на щупаното стъкло струми се въжи напълно и в политиката, напълно приложима и в политиката. Какво имам предвид? Когато трябва да си дадат сметка тези хора, че по начина по който говорят, те влияят на останалите, влияят на обществото, на гражданите, на избирателите. И аз бих призовал политиците да се стремат да имат висок наратив, да имат висок културен и доколкото е възможно за тях е интелигентен изказ. Защото ние ги слушаме, ние да речем с теб сме, да се надяваме достатъчно добре възпитани, но има хора, които пишат и говорят, общуват на полубългарски, нали? Те ще прихванат точно този разказ за съденото в скута, за мазното турско кафе, за е тия неща, нали. Но ако тези неща ги няма в политическия разговор и в политическия речник, ако в, на тяхно място имаш наистина най идея по-високо -висок, по ниво на разговор, на наратив политически, тогава това дига и нивото нагоре нали, сред, сред тези, които слушат политиците. Защо в спорта имаш нали, примери за страхотни спортисти, футболисти, треньори, играчи, в независимо в какъв спорт, които се открояват с това, че са интелигентни хора? Нали. Защото те се харесват именно с... Освен, че са великолепни спортисти, те се харесват и със своето присъствие, нали? начинът по който той говори. Нали. Нали, окей, мамата е изключение, нали, нашия общ народен любимец, нали? модерния ляв Христо Камата и Стоичков на нали, Камата. Те са изключения, нали? Или Златан Ибрахимович, също това, също аз много харесвам. Нали? Питат го, журналистите го питат, окей, нали? Who are you? И той се обръща и казва, I am Златан. аз съм Златан. Но и преди друго, ни нали? отклоних се пак, има преди... Това, което, начина по който говорим, се отразява на тези, които ни слушат. Гарантирано, това е ясно. И е много... Много е фин този момент. Нали, може е вулгарен разказ, може да вкараш нали, някакъв вулгарен елемент, нали, цинично нещо. Но това е. изисква се вкус. Нали, трябва, трябва да имаш вкус нали, за. Да. Трябва да имаш вкус за такова, за. Създаваш вкус. Малко я се разсеях. Създаваш вкус начинът по който говориш, начинът по който общуваш с другите, ти такова нещо предизвикваш към себе си. И това не е някакъв такъв, нали, wellness и какво беше там, нали, как да живеем щастливо и успешно. Нормално, естествено. Сигурен съм, че се е случвало. Ако се сбуташ някой на листа, едно, ако го поздравиш, нали, се разминеш. Тези общества, за които говорихме, право ли ти е впечатление? Срещнеш ли си погледа с някой на улицата, той винаги ти кимва, нали, усмихва се и хал да защо това е така? Защото много наистина. Защото са, са джендъри човек. Защото са меки китки за това. Да, или пък може би другата версия, просто защото са възпитано общество. И в Европа е така. А, не, не, не. Това е само пропадаш надолу. по там, боли, показваш и... по този начин, това като срещаш някой поглед на улицата и му кимнеш, се усмихнеш, показваш, че ти си добронамерен към него, че ти нямаш към него нищо различно, нищо лошо. Кимваш, поздравяваш, нали? Виж, благодаря ти. Много ми е трудно да отменя редовното ти завиване към темата политика, затова искам да завършим отново с политическа Давай. тема. Кажи ми, моля ти се, какви са твоите очаквания. Сега не искам да правим нелепи а, прогнози за изборите в САЩ, но твоите а, усещания, на къде върви това цялото нещо и естествено, Красотата. ако Крас... ми кажеш и някакво. А, а, така, а, а, някакъв афинитет, който имаш към някои от кандидатите. По-скоро струва ми се, че шансовете в момента, на, на коя симпатизираме, е съвсем отделен и независим въпрос. На който трябва да отговоря. Но струва ми се, че. А... Аз ако бях. Окей, okay, да започнем от отговора. Аз ако бях американец и имах право да гласувам в Штатите, ще, ще ми е много трудно да избера, защото а... аз съм склонен да приема много от. Доктрините на техните така наречени консерватори на републиканците, но също така има и много неща от политическите възгледи на демократите, които няма да отхвърля в никакъв случай. Може би защото се определям себе си като класически либерално, мислиш, класически либерал, в, нали, политически. От центъра в дясно, но не твърде в дясно. А по отношение на държавата, аз смятам, че държавата трябва да бъде минимална. Минархист, мисля, че имаш такъв термин. Минимална, да не я усещаш, но да е там, да ти гарантира база О, че, права. Минархист, за първи път. Да, има такъв термин. И сега струва ми се, че шансовете са по-скоро на страната на Камала Харис. Така мисля. Не защото аз си симпатизирам и би, би гласувал за нея. А, но ще видим, ще видим след изборите какво ще стане, нали, кой ще спечели. Е, добре, де, но на кого симпатизираш повече. Разбирам, че при значи, малко бих, от двете. Примерно, ето, питаш ме, бих гласувал с две ръце за, ако бях американец, за покойния сенатор Маккейн. И ако той се беше кандидатирал. Не съм за... запознат с неговата политическа кариера. Е, губелит, но в... Пак, нали... в условията на тези двама кандидати, можеш ли да изявиш е, предпочитание? Или това ти е забранено? Не, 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 не ми е, не, защото да ми... не ги познавам. Тръмп категорично не е моят политик. Нали? Тръмп е клоун. Тръмп от демократ стана републиканец. Тръмп е клоун, който, който може само и единствено да навреди на това, което ние познаваме като Америка. И оттам и на ролята на Америка като глобален. Економически военен лидер, лидер в демокрацията, в сферата на демокрацията. Лидер на свободния свят. Лидер на свободния свят. Това е най-доброто най определение да, за президента да, на Штатите. Да. Абсолютно съм съгласен с това, да. Трудно ми е, наистина, нито един от двамата не е 100% моят кандидат. Затова ти казах, ни, че би гласувал за покойния сенатор Маккейн, нали, ако трябваше да направя избор. И представяш да послати такава бюлетина. Чек Норис, нали? Бе? Не, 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 просто да има бюлетина за сенатор Маккейн, който може да си е отишъл от преди време, но да си имат избор. А, иначе красотата, това, което иска да кажа, нали, красотата на тези политически системи, англосаксонските, Ах. и на Великобритания, и на Штатите, Обеден съм, че и на други европейски държави също е валидно това и за другите европейски държави. Красотата е, че а, те имат ясна национална доктрина. Те имат ясна а, национална геополитическа стратегия. Която няма партийно очертание или Това ли искате не, да кажете? тя е формирана през годините. Да, не. да и всички партии имат един консенсус да, около нея. Който и да е той, освен ако не е някакъв пълен идиот като тръм да речем, нали? Много На него дори ще му е много трудно да промени това. Да промени доктрината на Съединените щати, глобалната доктрина на Съединените щати. Той може да я затвори, да прокара изол, изолационистска политика. Може да акцентира повече върху противопоставянето с Китай, отколкото и да акцентира върху дружбата с Путин. Нали, тъй, нали. Той казва, че сме приятели с него и не разбираме се. И така. Аз ще му кажа да спре войната и той ще спре за два дена. А, Но той не може да промени позицията и ролята на Съединените щати глобално, именно като лидер на свободния свят. Също и в Великобритания. всички очакваха, че като се сменат, нали, като дойдат телебаристите на власт, край, Украина до три дена е паднала. Какво стана? Точно обратното. Просто защото това е доктрина. Те имат национална стратегия, национална цел, национална свръхцел и национална доктрина има. И въпреки това популизмът, който почти винаги има кремалски корени, пробива дори в тези устойчиви демокрации, а, както да. в случая с референдума за излизане на Великобритания не, от Европейския Ние в България Европейски си имаме хора, които пишат... Ама изчаквай, бе! И... Извинявай. Великобритания Но... за излизане Хем си тези... водещ. Аз, ма той и аз започвам да, да прекъсвам а... госта си, което не ми харесва, да, ама ти задаваш това е тон. <laughs> не, дей, Слушам ти. Не, това исках да допълня, да, да, че дори е... устойчива демокрация като Великобритания се поддаде на една такава кремълска провокация посредством уж националист и, айде, извън Тови, Европейския варач. съюз. Да? Как беше у нас фраза? Никой не може да ти даде това, което аз мога да ти обещая. Ако се върнем на нашия разговор за полубългарския, бъди сигурен, че и в Штатите, и в Великобритания има достатъчно хора, които пишат на полуамерикански и полубритански, по тази нали, логика. Полуанглийски, по тази логика. Има американски. Има англо-американски англо речник, не знам дали знаеш. Те са вече почти различни язици. Та Да, наистина... Фарач, това, което обещаваше, нали, Take Control Back, мисля, че беше него. Тръмп е, какво беше, Make America Great да, Again. Да, take Control Back. Да, неговото беше Take Control Back. И там, нали, какви милиарди ще да спрат и да се влеят обратно в националната здравна система на Великобритания и всички тия неща, нали. На практика, ето това е за мен, за мен това, което се случи ни нали, с exit, Brexit кампанията. Начинът по който премина цялата тази кампания, е иллюстративно за това колко опасен може да бъде популизма. Този популизъм, който си поставя, а всеки популизъм е такъв по принцип, си поставя за цел само единствено шорткът, бърз достъп до властта, без ясна управленска визия и така нататък. Коцто Копейкин, любимият ми, да речем, хипотетично България излезе от утре от Европейския съюз. За съжаление обаче нито един журналист не го пита. Окей, нека да спрем тук за малко точно на този въпрос. Какво означава това за българския бизнес? Защото основният ни доминиращ партньор са страните от Европейския съюз. Експорт-импорт в Приток на капитали, нали, движение на капитали и така нататък. Какво означава това Туристически за. Туристически на... поток. Какво означава това за на ниво обикновен гражданин, семейство. Нали, тези хора, които вече работят в Европейския съюз, техните роднини или техните семейства, които са в България съответно там. Нали. Аз като фен обаче на възраждане веднага ще те контрирам, защото какво? От тяхната концепция е не за излизане от Европейския съюз, а за преформатиране на нашето участие. Какво ще му преформатираме? Не Тоже. съм много убеден. Така, това са... Да, и, и ние видяхме колко опасен е във Великобритания и сега какво сега пак върват? Нали, сега, нали, аз не следа в детайлно отново въпроса с, с търговските договори, нали, всички тези взаимоотношения, нали, които трябва да бъдат пререгулирани отново. Това е риска. Това е риска с този безотговорен популизъм, за съжаление. Искаш малко позитивно да завършим. Може. Опитай обаче ти да го направиш, защото аз не мога. Аз съм позитивно настроен. Аз вярвам в доброто бъдеще. Вярвам в това, че нашите политици са почтени хора, честни, които мислят за доброто на всеки български гражданин. Усещам лек сарказм. Не, напъл... Предпусна Не лъжат, не крадат. Не, смисъл, убеден съм в това. Българска сенгеновска убеден съм, сатира. че, убеден съм, че Делян Певски е евроатлантик. Истински, откровен. Наистина мисли за това как да помогнем на Украина. Господин, Господин Генов, искате ли да кажете нещо конкретно на моята аудитория? На теб ще ти кажа. Това, което те вкара в моето полезрение, и аз абсолютно адмирирам и а, адмирации, да, и, и поздравления за това е начина по който аз наистина това не го мога. Ти и много малко други изключения, твои колеги а, сте в състояние да правите такива кратки, но съдържателни, а, добре режисирани, добре артикулирани, нали, с съответното умение, нали, актьорско, ако щеш дори а, клипове, които 15-20 минутни, които. Разказват важни моменти от историята на България или важни процеси глобално в световен мащаб, които протичат. За съжаление, живеем във време, и това продължавам нали, да те хваля в момента, живеем във време, в което свръх информираността ни е изкривила повечето, изкривила повечето хора, и, и е трансформирала информацията като носител на а, знание. В а, средство за наслаждение от а, информация сме преминали към ентертеймент. А когато този елемент на информацията, свързан с познанието, да научиш нещо ново, да добавиш нещо смислено в живота си, а, бъде заменен от а, ентертеймента, т.е. скролваме само по телефона, връщаме някоя готина снимка, я тая маска, колко добре изглежда, или съответно жената я то пич колко ни. Не любо колко е помпан, примерно, нали? а, тогава тогава, тогава трябва, трябва това умение е изключително важно. Да можеш за тези 15 минути да предадеш синтезирано важна информация. Но това е много отговорно, защото за тези 15 минути трябва да си максимално прецизен, без да имаш без да се отклониш от фактическата страна на нещата. И ти се справяш доста добре и с това ми влезе в полезрението. Нали? Няколко от твои клипа гледах в тази посока. И трябва да ти призная, че на мен нали, като потребител на YouTube съдържание ми липсват и ще ми липсват, ако тотално спрещна и да правиш такова съдържание. Това е, драги зрители, това е важно за Клиповете на Чефо. Изпитвам някаква малка носталгия от един от минал период, но истината е, че много хора ми го казват и рано или късно кръвта вода не става да, и да, нещо да. в тази посока ще се завърне. То не, речи, това е изкуство наистина да разделиш личното от да речем някакъв бизнес проект в който участваш, или опита е да създадеш някакъв бизнес проект, бранд или нещо труда. Това си ти, нали? Едното, отделяш го от другото. Проблемът е, че автентичността на тези видеа идва с моята позиция винаги. Аз винаги казвам това, което мисля. И това е лошото, защото не винаги мисля това, което се харесва на мнозинството. Ти не ме пита нищо лично за мен, сега се замислям. Брат, исках, ама ти не спря да говориш за политика. Ама прекъсвай ме, бе, взимай думата, кажи Питам са, те за гранчарството, Пеевски и е, Борисов. Ти, казах ти за гранчарството, това е изключително... Аз съм горд съм, че мога да правя, че мога наистина. Окей, може би няма да съм толкова добър, защото не съм го правил отдавна, но аз мога от парче глина и, е, как се казва, една кофичка гипс, мога да направя сервис. Знам технологията. Значи ви се, ще доеш втори път, където ще ти забраня думите Певски, Борисов, Доган и цялото Костя Купейки, тази... може да остане Кости Моля, да... ще го забраня. Тези истински български сладури да ги оставим на страна. Аз ти го казах в началото, ама ти пак на там си Това, което иска да кажа, за мен това, това за не е обида. Да, е било да, обидиш някого, да се опиташ да обидиш някого на базата на някакъв почтен занаят, който той може да упражнява участвах в едно предаване нали, преди на някои от всичките избори напоследък. Ето, ще разкажа нещо лично сега. и там нали, влезах в разговор за точно от студиото. Той беше там на улицата. Нали, Костадин Костадинов, Костя Копейкин. И след това прочетох за себе си поредната доза нападки нали, за гранчарството. Какво е казал господина? А, той нещо се смяна, нали, кой си ти, нали? кой с кой говори, аз викам, аз съм Сен Генов, знаете много добре, нали, той ха-ха-ха нещо каза и след това неговите хора, тези на полубългарския, какви неща избълваха. този господин в трети клас ли е? Какво е това Това иска да кажа, той какво може да направи? Окей, написал там някакви книги, това онова. Ама я да видим да ги подложим на един критичен анализ тези книги, съдържанието им. Обеден съм, обеден съм, че те няма да издържат. И да се Опитваш да иронизираш хора, които могат да правят нещо с ръцете си и с ума си е меко казано детинско и глупашки дори бих казал, защото гранчарството специално, това, което аз съм учил, това, което съм работил, аз съм работил години наред, съм работил това, керамика, това е изключително достойна, почтена и красива професия. Не се изсъмнял. и съмнявам. И мълцина могат да се похвалят, че могат да направят нещо с ръцете си, различно от това да запалят цигара или да, да си оправят косата на нали, огледалото или нещо от рода на. Нали. Виж, благодаря ти за тази след, история. Да. Завършвам с това, че Давай. след това участие пък а, прочетох ти, понеже няколко пъти каза, че не може да намериш нищо за мен, кой знае какво. А, прочетох, значи, аз съм благодарен, ако щеш, дори на, на моите съседи, че са толерантни към това, че често съм ги излагал. Ето след някои мои публични участия, дори блока, в който живея, беше публикуван снимки, всичко бяха едни надписи там по стените, имаше и така нататък. Ужас. Не ми пука, но хората не са тлъжни да. И аз си дам сметка, че аз трябва да не излагам хората около мен, да ги излагам по някакъв начин на риск заради моя публичен профил. А... Просто живей в бункер като Путин и ще си решиш проблема. Не, напротив, не живея в бункер като Путин. Знаеш колко хора на ден така се срещат? Ще си го решиш. Да, така е, но не искам. Той живее в бункер. Ние не живеем, ние сме социални животни, ние живеем сред хора. Общуваме, говорим на хората. Ето, два часа или колко. Два часа говорим на хората с теб в момента. И много ти благодаря за тези Я два часа и ще има още два добре, часа. Добре, добре. И пак казвам, в тях ще говорим малко повече за okay, теб. Окей, напиши си домашното. И... Поведри теми. Вече обсъдихме цялата политическа ситуация в последните 30 години в България. С удоволствие, с удоволствие. Кажи, моля ти се, една дума за финал. Една дума за финал. Една дума за финал. Ти пък сега ме хвана. Това, тия, това са любимите журналистически въпроси. Коя е думата на годината? Това сам си го измислих и много се гордея. Да, okay, една, една дума, дума финал. може много да те определи. Екшън, брат ми. Екшън. Екшън. Действай, да, действай. <същ> добре, приемам думата ти за екшън. Ми да, ето добре. ти правиш нещо, нещо. Аз сега от тук на, нали, отивам, правя епизода и така нататък. Action. добре. Ако нямам гост, нали, ще... Ще пълним ефирно да, ще време, ще ще скъпи приятели. Това беше Асен Генов, мой прекрасен приятел и самишленик в каузите и мисиите, които имаме ние като създатели на съдържание в една... YouTube реалност, в която за съжаление сме наслоени от една малко по-различна както я те гледна точка, но всъщност откровенна кремовска пропаганда. Ако харесвате това, което гледате, може да цъкнете един абонамент на канала Чефо или да подкрепите създаването на подобно видеосъдържание в Револют, PayPal, YouTube бутона Thanks, Patreon и YouTube бутона Join, за да можете да гледате новите видеа в канала първи. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, смисъл има. Чао. Братя и сестри, ако епизодът с Асен Гено ви е харесал, може да дадете малко доверие и на епизодите с Антон Иванов и Мартин Петрушев. Те ще ви излязат ето тук. Споделете два часа от живота си с YouTube канала Чефо и поредицата едно на едно. Чао.